5. Събудих се рязко от съня си за Скай Осман и в първия момент помислих, че съм попаднал в друг сън, чиято основна характеристика беше ужасното чувство за дезориентация и объркване. Тогава осъзнах, че това съвсем не беше сън. Бях напълно буден, но ми се струваше, че половината ми мозък все още спи, тази част, където се съхраняваха спомените и идентичността, както и разбирането защо и как се бях озовал в това положение, изобщо каквато и да е връзка с миналото. Какво минало? Очаквах, че като се вгледам назад, ще се натъкна на ясни подробности, някакво име, някакъв ориентир за това кой съм, но това бе като да опитваш да се фокусираш върху сива мъгла. Въпреки това, все още бях в състояние да давам имената на нещата, не бях изгубил познанията си за езика. Лежах върху твърдо легло под тънко, кафяво, плетено одеяло. Чувствах се отпочинал и напълно в съзнание. И същевременно абсолютно безпомощен. Огледах се, но нищо не пробуди в мен каквито и да е асоциации, не виждах нищо познато. Протегнах ръка пред лицето си, вгледах се в очертанията на веничките по гърба на дланта и тя ми се стори само съвсем малко по-позната. Но за това пък помнех много добре подробностите от съня. Той бе смайващо жив за разлика от сънищата, за които бе характерно, че са несвързани, с непонятна логика и променяща се перспектива. Не напомняше и документален филм. Струваше ми се, че бях наистина там заедно с Скай Осман. Не виждах нещата от неговата гледна точка, а го следвах като натрапчив фантом. Нещо ме накара да обърна ръка. В средата на дланта ми се виждаше петно от засъхнала кръв и когато огледах чершафа под себе си, открих, че и там има петна от засъхнала кръв. Явно раната бе кървила известно време, преди да се събудя. Нещо почти придоби солидни очертания в мъглата, споменът стана почти определен. Станах от леглото гол и се огледах. Стените на помещението бяха грубо оформени, не от камък, а от нещо като глина, измазани с блестящо бял гипс. До леглото имаше табуретка и шкафче, и двете направени от непознато за мен дърво. Единствената украса беше малката кафява ваза, поставена в нишата в едната стена. Вгледах се ужасен във вазата. Имаше нещо в нея, което ме изпълваше с ужас, ужас, който веднага разбрах, че има и рационален произход, но срещу който бях безсилен. Значи все пак има някакво увреждане на невроните, чух се да казвам аз. Все още владееш езика, но нещо не е наред някъде в периферната или някоя друга част на мозъка ти, отговаряща за страховете. Причината беше нишата. Нещо се криеше в нея, нещо ужасно. Сепнах се, щом осъзнах това. Сърцето ми запрепуска. Трябваше да изляза от тази стая, да се отдалеча от това нещо, което, както знаех, нямаше никакъв смисъл, но въпреки това вледеняваше кръвта във вените ми. В единия край на помещението имаше отворена врата, водеща навън, каквото и да означаваше това. Тръгнах, препъвайки се натам. Краката ми усещаха трева, стоях на влажна равномерно окосена поляна, обградена от двете страни от храсти и камънаци. Хижата, в която се бях събудил, бе останала зад мен, сгушена в гънките на полегато възвишение, заплашена да бъде погълната от буйната растителност. Но склонът ставаше все по-стръмен и най-накрая, почти отвесен, за да се огъне внезапно към другата страна, наподобявайки главозамайващо стръмна раззеленена арка. Разстоянието можеше да се определи трудно, но таванът на света трябва да се намираше на не повече от километър над главата ми. На четвъртата страна наклонът ставаше по-полегат, преди да тръгне отново нагоре, към излязла като че ли от филм долина. Заобиколен от скали и буйна растителност, можех да зърна само по-отдалечените части на местността, размазани и придобили синкав оттенък от намиращия се помежду ни въздух. На пръв поглед изглеждаше, че се намирам в много издължен, наподобяващ цилиндър участък, но всъщност не беше така. При по-внимателно вглеждане ставаше ясно, че формата на всичко това беше вретеновидна, два конуса, обърнати с най-широките си части един към друг някъде близо до моята хижа. Преравях паметта си, опитвайки се да открия някаква известна информация за местността, но единственото, до което достигах, бе натрапчивото чувство, че в това място има нещо необичайно. По цялата му дължина преминаваше нажежена до синьо-бяло нишка, нещо като плазмена тръбичка, която вероятно можеше да става по-ярка и по-затъмнена, за да симулира залез и тъмнина.
Зеленината се оживяваше допълнително от контрапункта на малките водопади и стръмните каменисти скали, изкусно аранжирани като детайли от японски акварел. Видях терасовидни, орнаментални градини, юрган, съшит от различни парчета като матрица от пиксели. Тук там, нахвърляни като бели камъчета, се издигаха и други хижи и понякога, цяла махала. Каменни пътища се виеха по контурите на долината, свързвайки хижи и общини. Тези от тях, които се намираха по-близо до края на конусите, бяха по-близо и до оста на въртене на местността, и там илюзията за гравитация сигурно беше по-слаба. Чудех се дали определяща за формата на мястото не беше именно тази необходимост. Точно когато започнах да се питам сериозно къде се намирам, нещо изпълзя изпод земята и се запъти към поляната с помощта на сложен комплекс от многоставни метални кръка. Дланта ми се сви около несъществуващ пистолет, сякаш на някакво мускулно ниво очакваше наистина да намери такова нещо. Машината спря. Паякообразните крака поддържаха зелено яйцевидно тяло, чиято единствена отличителна черта беше самотният светещ, наподобяващ снежинка мотив. Отстъпих назад. Танър Мирабел. Гласът идваше от машината, но нещо в него ми подсказа, че не принадлежи на робота. Приличаше на женски глас, при това не особено сигурен в себе си. Не знам. О, Боже! Кастеланският ми не е на нужното ниво. Беше изрекла последното на нордски, но сега премина на езика, на който отговорих, звучейки дори още по-колебливо, отколкото преди малко. Надявам се, че можеш да ме разбереш. Нямам особена практика в кастеланския. Надявам се, че си позна името, Танър. Танър Мирабел би трябвало да кажа. Мистър Мирабел. Разбира ли се? Да, отговорих аз. Но можем да говорим на нордски, ако това ще улесни нещата за теб. Ако можеш да приемеш, че тогава аз ще говоря недодялано. Ти говориш и двата езика много добре, Танър. Нямаш нищо против да те наричам Танър, нали? Страхувам се, че можеш да ме наричаш както ти харесва. Значи се е стигнало до частична амнезия, правилно ли съм разбрала? Честно казано, засегнатата част май е доста голяма. Чух въздишка. За това сме тук. Наистина ние сме тук точно заради това. Не че желаем това да се случва с клиентите ни, разбира се. Но ако, да пази Господ, то все пак ги сполети, тогава са попаднали на най-доброто за подобна ситуация място. Не че не са имали кой знае какъв избор, разбира се. О, Боже, ето че се разбъбрих. Вечно го правя. Сигурно се чувстваш достатъчно объркан и без моите словоизлияния. Виждаш ли, не очаквахме да се събудиш толкова скоро. Затова нямаше кой да те посрещне. Последва нова въздишка, този път, по-делова, вероятно бе събрала сили да се захване с предстоящата си работа. И така, Танър, знай, че не те заплашва опасност, но за сега щеше да бъде най-добре да стоиш край къщата, докато дойде някой. Защо? Какво ми е? Ами, за начало, чисто гол си. Кимнах. А ти не си просто робот, нали? Съжалявам. Обикновено не постъпвам така. Не е нужно да се извиняваш, Танър. Изобщо не е нужно. Напълно е в реда на нещата да се чувстваш малко дезориентиран. Все пак си спал доста време. Може и да нямаш никакви неприятни последствия на физическо ниво. Наистина никакви, доколкото виждам. Тя направи пауза, после като че ли се сепна от замислеността си. Но наумствено. Да, всъщност това се и очакваше. Този вид временна загуба на паметта в действителност се среща много по-често, отколкото им се иска да мислим. Радвам се, че използва думата временна. Обикновено. Усмихнах се. Не знаех дали да мисля, че това бе опит да ме развесели или бе просто неприятен статистически факт. А кои са тези, на които им се иска да мислим така? Очевидно хората, които те доведоха тук. Ултрите. Коленичих и се залових за тревата, като стиснах няколко стръка, докато на палеца ми се появи зеленикав сок. Подуших го. Ако това бе симулация, определено навлизаше и в най-големите подробности. Дори бойните плановици щяха да останат впечатлени. Ултрите ли? Ти дойде тук с техен кораб, Танър. Бяха те замразили за пътуването. И сега имаш амнезия от размразяването. Благодарение на тази фраза част от миналото ми се намести непохватно на мястото си. Някой вече ми беше говорил за амнезията при размразяването.
или съвсем скоро, или много отдавна. Струваше ми се, че и двете вероятности са напълно възможни. Човекът беше киборг от екипажа на междузвездния кораб. Опитах да се сетя какво ми бяха казали, но това бе като да опитвам да вървя слепешката из същата сива мъгла като преди малко, само дето този път имах усещането, че тя е пълна с разни неща, назъбени парченца от спомени, като протягащи вкоченените си клони на стръхнали дървета, опитващи се да се свържат с настоящето. Рано или късно щях да се натъкна на солиден гъсталак. Но за сега единственото, което си спомнях, бяха уверения, че не трябва да имам никакви опасения за това, което щяха да направят с мен, че амнезията при размразяването не е нищо повече освен модерен мит, много по-голяма рядкост, отколкото ме бяха накарали да мисля. Което трябва да беше леко изкривяване на фактите, меко казано. Но пък истината, че сянката от амнезия е почти нормална, нямаше да допринесе за добрата работа. Не мисля, че очаквах това, промълвих аз. Странно, но почти никой никога не го очаква. Тежките случаи са хората, които дори не си спомнят някога да са имали нещо общо с утрите. Ти не си чак толкова зле, нали? Не, съгласих се аз. И това ме кара да се чувствам много по-щастлив. Кое? Мисълта, че винаги има някой нещастник, който е по-зле и от мен. Хе-ме-ме. Измънка неодобрително тя. Не съм убедена, че човек би трябвало да има подобно отношение, Танър. От друга страна, не мисля, че ще мине много време, преди да се почувстваш съвсем добре. Определено няма да мине много време. А сега защо не се върнеш в къщата? Там ще намериш подходящи за теб дрехи. И не защото тук сме много свенливи и примерни, а защото така ще си намериш смъртта. Не съм го направил нарочно, повярвай ми. Интересно какво щеше да каже за бързото ми възстановяване, ако й обяснях, че бях избягал от къщата, защото се бях ужасил от един архитектурен елемент. Разбира се, че не си го направил нарочно. Опитай дрехите и ако не ти допадат, винаги можем да ги сменим с други. След малко ще намина, за да видя как се чувстваш. Благодаря. Коя си ти, между другото? Аз ли? О, нищо особено, страхувам се. Съвсем малко колелце в огромна машина, както може да се каже. Сестра Амилия. Значи не ми се беше причуло, че нарече това място приют. И къде точно се намираме, сестра Амилия? О, на това вече може да се отговори лесно. Ти си в приюта Айдълуайлд, под грижите на Светия орден на ледените просяци. Това, което някои обичат да наричат хотел Амнезия. Но и това не ми говореше нищо. Никога не бях чувал нито за хотел Амнезия, нито официалното име на това място, да не говорим за Светия орден на ледените просяци. Върнах се в хижата, а роботът ме следваше на учтиво разстояние. Забавих крачка, когато наближих вратата. Може и да беше глупаво, но макар да бях успял да се отърва от страховете си почти веднага след като излязох навън, сега те се върнаха с почти същата сила. Погледнах към нишата. Струваше ми се, че е просмукана от голямо зло, като че ли там чакаше нещо, свито на топка и ме наблюдаваше злонамерено. Само се облечи и излез от тук, рекох си аз на глас на кастелански. Когато дойде Амилия, кажи, че се нуждаеш от пълен неврологичен преглед. Тя ще разбере. Тези неща трябва да се случват непрекъснато. Огледах дрехите, които ме очакваха в един шкаф. Нищо прекалено елегантно или което да ми се струва познато. Бяха семпли и приличаха на ушити на ръка. Черна вълнена фланела с шпиц деколте, широки панталони без жобове и чифт меки обувки. Бяха подходящи за разходки из поляната, но не и за нещо друго. Дрехите ми прилягаха идеално, но дори това ме смущаваше, сякаш не бях свикнал на подобно нещо. Затършувах по-дълбоко в шкафа с надежда да открия нещо по-лично, но освен дрехите нямаше друго. Объркан, седнах на леглото и се загледах мрачно в гипсовата замазка на стената, докато погледът ми премина над малката ниша. След като бях прекарал години в замразено състояние, химическите процеси в мозъка ми опитваха да възвърнат обичайното си равновесие, но при този процес добивах представа какво означава страхова невроза. Силно се изкушавах просто да се сгуша в един ъгъл и да блокирам усещанията си за света.
Да не го направя ми помогна единствено осъзнаването, че бях попадал и в по-лоши ситуации, бях се изправил срещу опасности, които бяха също толкова страховити, колкото и всичко, с което разклатеното ми психическо равновесие можеше да надари една празна ниша, и въпреки всичко бях оцелявал. Достатъчно ми беше да знам, че се бяха случвали и ако се поддам сега, щях да предам една погребана част от самия себе си, която бе останала абсолютно нормална и може би помнеше всичко. Не се наложи да чакам дълго пристигането на Амелия. Беше задъхана и с зачервени бузи, когато влезе в къщата, сякаш се бе изкачила забързано нагоре по долината, която видях, след като се събудих. Но се усмихваше, сякаш това усилие и бе доставило удоволствие само по себе си. Носеше черна дреха с вимпел, на врата и висеше веришка с снежинка. Изпод полите й се подаваха прашни боти. Как са дрехите? Попита тя, поставила ръка върху яйцевидната глава на робота, може би за да се подпре, но приличаше по-скоро на проява на най-добри чувства към машината. Стават ми съвсем точно, благодаря. Сигурен ли си? Никакъв проблем не е да ги сменим, Танър. Само ги съблечи. Ще ги променим за нула време. Тя се усмихна. Супер са, казах аз, изучавайки съсредоточено лицето й. Беше много бледа, мисля, че не бях виждал толкова бled човек досега. Очите й почти бяха лишени от пигментация, веждите бяха толкова тънки, сякаш бяха изрисувани от майстор калиграф. О, добре, произнесе тя, но явно не беше убедена. Спомни ли си още нещо? Като че ли си спомням откъде съм? А това е все пак някакво начало. Само се старай да не насилваш нещата. Душа. Душа е нашият невролог, та тя каза, че скоро ще започнеш да си спомняш и не трябва да се притесняваш, ако това отнеме малко повече време. Амелия приседна на края на леглото, в което бях спал само до преди половин час. Бях застлал одеялото така, че да скрива кървавите петна, оставени от дланта ми. Поради някаква причина се срамувах от случилото се и правех всичко възможно Амелия да не види раната на дланта ми. Честно казано, може да отнеме и доста повече време. Но все пак си спомняш, че те доведоха утрите. Повечето не си спомнят и толкова, както ти казах. И помниш откъде си? Края на небето, струва ми се. Да. Системата 61 лебеда. Кимнах. Но ние наричаме нашето слънце просто лебед. Да, чувала съм го и от други. Добре би било да запомня тези неща, но тук идват хора от всевъзможни места. Признавам, че понякога се обърквам напълно, когато опитам да запомня кое къде е и какво е. Аз пък все още не съм сигурен къде сме. И няма да бъда сигурен, докато паметта ми не се възвърне. Не съм убеден обаче, че даже съм чувал за, кои каза сте били. Ледените просяци. Това название не пробужда в мен никакви спомени, никакви асоциации. Разбираемо е. Не мисля, че орденът присъства в системата на края на небето. Съществуваме само там, където се наблюдава активно движение към и отдадена система. Искаше ми се да попитам коя бе системата, в която се намирахме, но реших, че тя сама щеше да стигне до този детайл, когато му дойде времето. Мисля, че ще трябва да ми разкажеш малко повечко, Амелия. Нямам нищо против. Но ще трябва да ме извиниш, ако ти заприлича на предварително подготвена реч. Страхувам се, че не си първият, на когото се налага да го обяснявам. Нито пък ще бъдеш последният. И така, научих, че орденът съществува само от столетия и половина, от средата на 24 век. Това горе-долу бе времето, когато междузвездните полети се откъснаха от изключителния контрол на правителствата и суперсилите и се превърнаха в нещо почти повсеместно. Пак тогава утрите започнаха да се обособяват като отделна човешка фракция, те не само летяха с кораби, ами прекарваха на тях целия си живот, удължен от ефекта на разтеглянето на времето до размери, надминаващи многократно нормалната продължителност на човешкия живот. Те продължаваха да превозват за пари пътници от една система до друга, но понякога не извършваха услугите си качествено. Понякога обещаваха да заведат хората на дадено място, а отлитаха към съвсем друга система, като по този начин ги забавяха с години летателно време. Понякога технологиите им за замразяване бяха толкова стари или зле поддържани, че при пристигането си пасажирите им се събуждаха значително остарели или с напълно изтрито съзнание. Ледените просяци запълваха именно тази липса на грижи за клиента.
Те бяха създали приюти в десетки системи и предлагаха помощта си на хората, чието събуждане от замразения сън не бе преминало толкова гладко, колкото би могло да се желае. Те се грижеха не само за пасажирите на междузвездните кораби, но и за хора, проспали в криокрипти десетилетия, за да избегнат периодите на икономическа рецесия или политически размирици. Често, когато се събудеха, такива хора откриваха, че от спестяванията им няма и следа, личната им собственост е секвестирана, а паметта – увредена. Е, казах аз, предполагам, че вече ще ми кажеш каква е ловката. Трябва да разбереш едно още от самото начало, отвърна Амилия. Тук няма никаква уловка. Ще се грижим за теб, докато се почувстваш достатъчно добре, за да си тръгнеш. Ако искаш да заминеш преди това, няма да те спираме, а ако пък пожелаеш да останеш по-дълго, още две ръце никога няма да са ни излишни на полето. Заминеш ли си веднъж от приюта, няма да ни дължиш нищо, нито ще чуеш някога отново за нас, освен ако сам не поискаш. Как се справяте материално в такъв случай? А, оправяме се. Много от нашите клиенти правят доброволни дарения, щом оздравеят, но ние не разчитаме на това. Разходите ни за поддръжка на всичко са забележително ниски и никога не сме дължали нищо на никого за построяването на Айдълуайлд. Едно такова място за живеене не може да е евтино, Амилия. Всичко струваше нещо, дори материята, оформена от лишени от ум размножаващи се роботи. Беше много по-евтино, отколкото би предположил, макар че трябваше да направим някои компромиси с основния замисъл. Вретеновидната форма. Породи в мен доста въпроси. Ще ти покажа, когато се почувстваш малко по-добре. Тогава ще разбереш. Поспря да говори и накара робота да пусне малко вода в една чашка. Изпий това. Сигурно умираш от жажда. Предполагам, че искаш да узнаеш малко повече за себе си. Как си се озовал тук и къде е това тук, например? Поех чашата и отпих с благодарност. Вкусът на водата ми беше чужд, но не и неприятен. Очевидно не сме на системата на края на небето. И това място трябва да е някъде в близост до един от главните центрове на трафика, иначе изобщо нямаше да го изградите. Да. Намираме се в Йеллоустоунската система, около Епсилон Еридани. Тя като че ли следеше реакцията ми. Не изглеждаш особено изненаден. Знаех, че трябва да е някъде там. Не си спомням обаче как и защо се озовах тук. Ще си спомниш. В известен смисъл си късметлия. Някои от нашите клиенти са абсолютно здрави, но са прекалено бедни, за да си позволят да отпътуват където искат. Ние им даваме възможност да работят тук, за да спечелят поне колкото да си платят пътя до ръждивия пояс. Или пък им позволяваме да изкарат известен период от време в робство по взаимно споразумение на някоя друга организация, така постигат целта си по-бързо, но обикновено много по-неприятно. Но на теб няма да ти се наложи да прибегнеш до нито един от тези начини, Танър. Ти очевидно си човек с разумни възможности, ако се съди по средствата, с които пристигна. И загадъчен също така. Това може да не означава много за теб, но беше истински герой, когато напусна края на небето. Аз? Да. Приписват ти спасяването на няколко човешки живота при някаква злополука. Страхувам се, че не си спомням. Дори Нуева Валпарайсоли? Въпросното събитие е станало там. Това име ми се стори неопределено познато, като полудочуто изказване, пробудило забравени спомени за отдавна прочетена книга. Но фабулата и главните герои, да не говорим за изхода на повествованието, оставаха неясни. Все едно се взирах в мъгла. Опасявам се, че все още не се сещам. Кажи ми как се озовах тук. Как се казваше корабът? Орвието. Сигурно бе напуснал вашата система преди 15 години. Трябва да съм имал основателна причина да искам да се кача на него. Сам ли пътувах? Доколкото знаем, да. Все още разучаваме товара му. На борда му имаше 20 000 спящи хора и за сега само една четвърт от тях са затоплени. Няма защо да бързаме, като се замислиш. Ако си пътувал в космоса 15 години, не си заслужава да се тревожиш за няколко седмично забавене. Странно, но макар да не знаех за какво точно става дума, чувствах, че нещо трябва да се направи спешно. Това ми напомняше усещането, с което се събужда човек след сън, чието подробности не си спомня, но под чието влияние остава часове наред. Кажи ми какво знаете за Танър Мирабел.
Съвсем не толкова, колкото ни се иска. Но това не би трябвало да те тревожи. Твоят свят е във война, Танър, и това положение продължава вече векове. Няма как документацията им да е по-малко объркана от нашата, без да говорим за това, че ултрите не се интересуват особено кого возят, стига да си плаща. Името ми стоеше удобно, като стара ръкавица. Освен това представляваше добро съчетание. Танър беше работническо име, твърдо и по същество, някой, който прави нещата. Мирабел пък имаше известна аристократична претенциозност. С това име определено можех да живея. А защо вашата документация е объркана? Не ми казвай, че и вие сте във война. Не, отвърна предпазливо Амилия. Не, става въпрос за нещо съвсем различно. Защо питаш? За момент ми се стори почти доволен. Може би съм бил войник, рекох аз. Избягал с военната плячка, след като е извършил неописуеми ужаси. Имам ли вид на човек, способен на подобно нещо? Тя се усмихна, но изражението й определено бе лишено от веселост. Може да не ти се вярва, Танър, но при нас попадат всякакви хора. Може да си всякакъв, но това рядко се разбира по вида. Тогава отвори леко уста. Чакай. В къщата няма огледало, нали? Вижда ли си се, откакто се събуди? Поклатих глава. Тогава ме последвай. Една кратка разходка ще ти се отрази добре. Излязохме от хижата и тръгнахме по някаква пътека. Роботът на Амилия крачеше пред нас като развълнувано кутре. Тя се чувстваше свойски с машината, но не аз, сигурно бих се чувствал по подобен начин и ако се разхождахме с отровна змия. Спомних си моята реакция, когато видях за първи път робота, бях посегнал несъзнателно към оръжието. Не просто театрален жест, а добре отработено действие. Почти усещах тежестта на липсващото оръжие, точната му форма. Явно разбирах от оръжия и не обичах роботите. Разкажи ми повече за моето пристигане, рекох аз. Както казах, корабът, който те доведе тук, беше Орвието. И е все още в нашата система, тъй като продължават да го разтоварват. Ще ти го покажа, ако искаш. Мислех, че щеше да ми показваш огледало. С един куршум два заека, Танър. Пътеката слизаше стръмно надолу и завоите й се губеха сред потънала в сянка пролука в скалите, закрита от гъста зеленина. Това трябва да беше малката долина под хижата, която бях видял. Амилия имаше право. Бях пътувал години, за да стигна до тук, така че не беше кой знае какво да отделя няколко дни, за да си възстановя паметта. Нещо ме изпълваше с напрежение от момента, в който се бях събудил, чувството, че трябва да направя нещо, нещо толкова спешно, че дори няколко часа можеха да бъдат от огромно значение и да доведат до успех или провал. Къде отиваме? Попитах аз. На едно тайно място. Място, където не би трябвало да те водя, но не мога да устоя на изкушението. Нали няма да кажеш на никого за това? Сега вече ме заинтригува. Потъналият в сянка процеп ни отведе до входа към долината, до максимално отдалечената от остана хотел Амнезия точка. Намирахме се на ръба, където бяха съединени двата конични края на местността. Тук гравитацията беше най-голяма и вече усещах допълнителните усилия, необходими за всяко движение. Роботът на Амилия спря и се завъртя, за да застане към нас с яйцевидното си лице. Какво му е? Няма да върви по-нататък. Програмата му не го позволява. Машината ни препречваше пътя, затова Амилия направи крачка встрани от него, в стигащата до коленете трева. Той не иска да минем заради собствената ни сигурност, но, от друга страна, няма да се опита активно да ни попречи. Ще дойдеш ли? Пристъпих предпазливо по край робота. Спомена, че съм бил герой. Спасил си 5 човешки живота, когато мостът при Нуева Валпарайсо е бил свален. Падането на моста бе отразено навсякъде по новините, дори тук. Докато тя говореше, имах чувството, че ми припомнят нещо, което са ми казвали и преди, и всеки момент щях и сам да си спомня всичко. Мостът е бил взривен някъде по средата от атомна експлозия, в резултат на която долната му прерязана част паднала на земята, а горната, под влияние на вълновия ефект, се изметнала нагоре с огромна сила, което било смъртоносно за хората. Според официалното обяснение отговорен за случилото се бил заблуден снаряд. Някаква зараждаща се военна фракция решила да направи опит, който обаче завършил не според очакванията и снарядът преминал през защитния екран на моста.
Аз обаче, макар да не можех да го обясня лесно, имах натрапчивото усещане, че това не е всичко, нито пък се бях оказал на моста по същото време само поради лош късмет. Какво точно се е случило? Асансьорът, в който си бил, се е намирал над мястото над скъсването. Той спрял движението си по жицата и всичко е щяло да бъде наред, ако не бил устременият с пълна скорост нагоре по-долен асансьор. Ти си осъзнал този факт и си убедил намиращите се заедно с теб хора, че единственият ви шанс да оцелеете е като скочите в пространството. Не звучи особено обнадеждаващо като алтернатива, дори с съответните костюми. Така е, но ти си знаел, че все пак има някакъв шанс за оцеляване и именно този е единственият за вас. Били сте доста над горния атмосферен слой. Трябвало е да падате цели 11 минути, преди да стигнете до повърхността. Страхотно! И каква полза от тези допълнителни 11 минути, ако след това пак ще умреш? Това са още 11 минути подарен от Господа живот, Танър. Оказва се, че това време е било достатъчно за спасителните кораби да ви хванат. Трябвало да попътуват из атмосферата, докато ви хванат, но в крайна сметка успели да спасят всички ви. Дори вече умрелия човек. Свихра мене. Вероятно съм мислил само за собственото си спасение. Възможно е. Но само истински герой би признал, че мисли по този начин. Затова смятам, че може би наистина си Танър Мирабел. А и както разбирам, умрели са стотици хора. Това не са особено геройски усилия, нали? Направил си каквото си могъл. Вървяхме мълчаливо още няколко минути, растителността по край пътеката ставаше все по-буйна и нереална, а наклонът надолу стана дори още по-стръмен. Разходът на допълнителна енергия, необходима за движението тук, изчерпваше бързо силите ми. Сега отпред вървях аз, а Амилия поизостана, сякаш очакваше някого. След това ме настигна и тръгна първа. Растенията пред нас образуваха арка и постепенно се свързваха в тъмен тунел от зеленина. Движехме се в полумрак, но Амилия беше по-уверена от мен. Когато стана съвсем тъмно, тя запали фенерче, тънко като химикалка и насочи лъча право пред себе си, но подозирах, че го извади повече заради мен. Нещо ми подсказваше, че бе минавала от тук достатъчно често, за да познава всяка издатина и вдлъбнатина. В крайна сметка обаче, фенерчето стана излишно, пред нас се виждаше млечно бяла светлина, която притъмняваше периодично, може би веднъж на всяка минута, и след това се появяваше отново. Какво е това място? Попитах аз. Стар тунел, още от времето, когато са строили Айдълуайлд. След това са запълнили повечето от тях, но този явно са го забравили. Идвам често в него, когато имам нужда да размишлявам. В такъв случай ми оказваш голямо доверие, като ме водиш тук. Тя се обърна, за да ме погледне. Лицето ѝ почти не се виждаше в мрака. Ти не си единственият, когото съм водила тук. Но наистина ти имам доверие, Танър. Това е странното. И то надали има нещо общо с геройската ти постъпка. Струваш ми се добър човек. Обвит си с аура на спокойствие. Същото казват и за психопатите. Е, благодаря ти за този бисер на мъдростта. Извинявай. Млъквам. Движихме се в мълчание още няколко минути, но не след дълго тунелът премина в нещо като пещера с изкуствено изравнен пот. Направих предпазливо крачка по лъскавата му повърхност и след това погледнах надолу. Подът беше стъклен и под него нещо се движеше. Звезди. И светове. При всяко превъртане се появяваше една красива жълто-кафява планета, придружена от значително по-малка червеникава луна. Сега вече знаех откъде идваше периодично появяващата се светлина. Това е Йеллоустоун, поясня Милия, като посочи по-голямото кълбо. А луната с дългата верига от кратери е окото на Марко, наречена на името на Марко Ферис, откривателят на бездната на Йеллоустоун. Някакъв импулс ме накара да коленича, за да виждам по-добре. В такъв случай сме съвсем близо до Йеллоустоун. Да. Намираме се в точката на Лагранж на Луната и на планетата. Тук паркират повечето големи кораби. Амилия изчака малко. Гледай сега, появяват се. Появи се голям конгломерат от кораби, лъскави и обсипани с скъпоценни камъни като ками. Всеки кораб, в броня от лед и диамант, беше колкото малък град, дълъг 3-4 км, но изглеждаше съвсем малък заради броя им и разстоянието до там. Струваше ми се, че наблюдавам пасаж пъстри тропически риби.
Бяха струпани около някакво населено място. По-малките кораби бяха паркирани около краищата на мястото като игли на морски търлеж. От целия този ансамбъл вероятно ни деляха 200-300 км. Но преди да се изгуби от погледа ни, Амилия успя да ми посочи кораба, който ме беше докарал. Ето, струва ми се, че Орвието е онзи в края на паркиралото множество. Представих си го как лети из междузвездното пространство, как пори без края му с малко по-ниска от светлинната скорост в продължение на 15 години и за момент усетих почти физически какво неизмеримо. Разстояние бяхме изминали от края на небето до тук, компресирано в субективния миг на съня. Вече няма връщане назад, нали? Попитах аз. Дори някой от тези кораби да отива към края на небето и да имам средствата да си платя пътуването, няма да се върна у дома. Ще бъда герой с 30 годишна давност, вероятно отдавна забравен. Някой, роден след това, може да е решил, че съм военен престъпник и да бъда екзекутиран още щом пристигна и се събудя. Амилия кимна бавно. Повечето хора така и не се връщат по родните си места, вярно е. Дори да няма война, прекалено много неща ще са се променили по време на дългото им отсъствие. Но повечето хора също така са се примирили с този факт още преди отпътуването си. Искаш да кажеш, че аз не съм ли? Не знам, Танър. Струваш ми се по-различен, това е сигурно. Внезапно тона ти се промени. А, гледай! Един от захвърлените корпуси. Един какво? Проследих погледа й. Видях празна конична обвивка, изглеждаща толкова голяма, колкото и който и да е от паркираните кораби, макар да не можех да съм сигурен в това. Не знам кой знае какво за тези кораби, произнесе тя. Знам обаче, че в известно отношение са почти живи, способни да се променят, да се усъвършенстват с времето, така че никога да не остаряват. Понякога промените са само отвътре, друг път засягат цялостната форма на кораба и, например, могат да го направят по-голям. Или по-издължен, за да се приближи още повече до скоростта на светлината. Обикновено когато става това, за кораба е по-евтино да отстрани старата си диамантена обвивка, вместо да я разреже и да я построи отново парче по парче. Наричат това смяна на кожата, като при змиите, например. А, разбирам, промълвих аз. И вероятно след това опитват да продадат тази броня на убийствена цена. Даже не я продават, просто я оставят в орбита да се натъкне на нещо. Ние я взехме и стабилизирахме спина й. Трябваше да чакаме доста време, докато се появи нещо, което и подхожда, но в крайна сметка се здобихме с две такива обвивки, които съединихме, за да направи Idlewild. При това доста евтино. О, но да не ти казвам каква работа падна. Този замисъл обаче ни служи чудесно. Първо, населено място с такава форма се напълва с много по-малко въздух, отколкото ако беше със същата дължина, но цилиндрично. А колкото повече остаряваме и се изтощаваме, което значи, че сме по-малко способни да изпълняваме задълженията си край местата, където са свързани корабните обвивки, имаме възможност да работим повече в местата с по-малка гравитация, постепенно приближавайки се до крайните точки, по-близо до небето, както казваме. Не прекалено близо, надявам се. О, там не е чак толкова зле, усмихна се Амилия. Милите старци все пак могат да гледат от високо на нас, останалите. Зад гърбовете ни се чуха звуци като от тихи стъпки. Настръхнах и ръката ми отново потрепна, очаквайки да хване оръжие. Някаква фигура едва забележимо се промъкна в пещерата. Усетих напрежението, което обзе Амилия. Фигурата спря за момент, сега единственият чуващ се звук беше дишането й. Не казвах нищо, а чаках търпеливо планетата да се появи отново, за да освети новодошлия. Амилия, обади се той, знаеш, че не би трябвало да слизаш тук. Не е позволено. Братко Алексей, отвърна тя. Би трябвало да знаеш, че не съм сама. Стените на пещерата отразиха ехото от смеха му, фалшив и театрален. Добре казано, Амилия. Знам, че си сама. Проследих те, не разбираш ли? Знам, че с теб няма никой. Само дето има. Трябва да си ме видял, когато поизостанах за момент. Стори ми се, че ме следиш, но не бях сигурна. Аз продължавах да мълча. Никога не си била добър лъжец, Амилия. Може би, но точно сега казвам истината. Нали, Танър? Заговорих точно, когато светлината се появи и разкри човека. Вече бях разбрал, че е от ордена на просяците от начина,
по който го бе поздравила моята спътница, но той бе облечен по-различно от нея, в семпла черна пелерина с качулка, а на гърдите му бе избродиран същия мотив във вид на снежинка. Беше скръстил небрежно ръце под мотива, а изражението му показваше в по-малка степен умиротворение и в по-голяма глад. А изглеждаше от онези, вечно гладни хора, мъртвешки блед и слаб, с дълбоки сенки по бузите и около челюстта. Тя казва истината, обадих се аз. Той направи една крачка към нас. Нека те погледна по-добре, арогантни младежо. Дълбоко разположените му очи просветнаха в мрака, докато ме изучаваше. Отдавна си буден, а? Само от няколко часа. Стоях неподвижно, за да му дам възможност да ме огледа на воля. Не от дълго, но достатъчно дълго, за да знам, че не обичам да ме наричат арогантен младеж. Какво е това, някакъв жаргон на ледените просяци ли? Май не сте толкова святи, колкото претендирате. Алексей изсумтя. Ти пък какво знаеш? Пристъпих към него по стъклото, а звездите продължаваха да се въртят под краката ми. Започвах да проумявам цялостната картина. Приятно ти е да притесняваш Амилия, нали? Така ти става год, като я проследяваш до тук. И какво правиш като я завариш сама, Алексей? Нещо божествено, отвърна той. Сега вече ми стана ясно защо се бе забавила, давайки му възможност да я проследи и да заключи, че е сама. В този случай вероятно бе искала да я проследи, защото знаеше, че ще бъде с мен. От кога ли продължаваше това? И колко и се бе наложило да чака, докато се събуди някой, на когото да реши, че може да се довери? Внимавай, обади се тя. Този човек е героят от Нуева Валпарайсо, Алексей. Там е спасил човешки животи. Той не е някой мекушав турист. И какъв е в такъв случай? Не знам, отговорих вместо нея аз. Но в същия миг прекосих двата метра, които ме деляха от него, долепих го здраво до стената на пещерата и притиснах ръката му към брадичката достатъчно силно, за да помисли, че го душа. Направих всичко това без никакво усилие, като нещо напълно естествено. Спри! Рече той. Моля те! Причиняваш ми болка. Нещо падна от ръката му, земеделско сечиво с остър край. Ритнах го. Глупаво момче си, Алексей. Ако се въоръжаваш, не трябва да си хвърляш оръжието. Душиш ме. Ако те душах, нямаше да можеш да говориш. Вече щеше да си изгубил съзнание. Но все пак намалих натиска и го блъснах към тунела. Той се спъна в нещо и се стовари тежко върху пода. Някакъв предмет се изтърколи от джоба му, вероятно друго нещо, приспособено за оръжие. Моля те. Чуй ме добре, Алексей. Това беше само предупреждение. Следващия път, когато пътищата ни се пресекат, ще си тръгнеш с счупена ръка, разбрали? Не искам да те виждам отново тук. Вдигнах земеделското сечиво и му го хвърлих. Връщай се в градината си, голямо момче. Той се изправи, измънка нещо под носа си и се изгуби в мрака. От колко време продължава това? От няколко месеца. Гласът ти беше съвсем тих. И Елоустоунятото паркирани кораби се появиха отново преди да продължи това, което той каза. Което намекна, никога не се е случвало. Никога не е правил друго, освен да ме оплаши. Но всеки път отива малко по-нататък. Той ме плаши, Танър. Радвам се, че беше с мен. Направи го нарочно, нали? Надяваше се да предприеме нещо и днес. А после се оплаших да не го убиеш. Можеше да го направиш, нали? Стига да беше поискал. Ето, че изрече въпроса, който започвах да си задавам аз самият. Аз също осъзнах, че изобщо нямаше да ми е трудно да го убия. Не бе необходимо нищо повече освен лека техническа модификация на хватката, която бях приложил. Нямаше да изисква повече усилия и надали щеше да наруши спокойствието, което изпитвах по време на целия инцидент. Само дето не заслужаваше всички тези усилия, отвърнах аз и се пресегнах, за да вдигна това, което се бе изплъзнало от джоба му. Сега видях, че не е оръжие, поне не нещо познато. Приличаше по-скоро на спринцовка, пълна с течност, която трябва да беше черна или тъмно-червена и като че ли по-вероятно бе да е второто. Какво е това? Нещо, което той не би трябвало да притежава в Айдълуайлд. Ще ми го дадеш ли? Ще го унищожа. Подадох я охотно, на мен не ми вършеше работа. След като го пъхна в джоба си с нещо подобно на отвращение, Амилия рече. Танър, той ще се върне, когато си тръгнеш. Ще се тревожим за това по-късно.
А аз не съм се разбързал за никъде, нали? Не и с това състояние на паметта ми. И додадох, опитвайки да я развеселя, преди малко спомена, че ще ми покажеш лицето ми. Тя отвърна неуверено. Да, така е, обещах. След това извади фенерчето химикалка, което бе използвала в тунела и ме инструктира да коленича отново и да погледна към стъклото. Когато Йеллоустоун и неговата луна изчезнаха отново и пещерата потъна за пореден път в мрак, Амелия насочи светлината на фенерчето към лицето ми. Погледнах отражението си в стъклото. Не последва шокиращо усещане за нещо непознато. И как би могло, след като откакто се бях събудил, бях прокарвал десетки пъти пръсти по контурите на лицето си? Вече бях добил представа, че лицето ми е приятно, ако не и красиво и се оказа точно така. Това бе лице на умерено преуспял актьор или политик с подозрителна мотивация. Тъмнокос мъж в началото на 40-те. Без да имам представа откъде се бях добрал до този факт, аз знаех, че на края на небето това означаваше в по-голяма или в по-малка степен същото, че нямаше как да съм много по-възрастен, отколкото изглеждах, тъй като нашите методи за удължаване на продължителността на живота и забавяне на стареенето изоставаха векове след останалата част на човечеството. Друго парченце от спомените се намести където трябва. Благодаря, казах аз, след като се нагледах на изображението си. Мисля, че това ми беше от помощ. Амнезията ми сигурно няма да трае вечно. Почти никога не става така. Струва ми се, че се разбъбрих. Да не искаш да кажеш, че има хора, които така и не си възвръщат паметта? Да, отвърна с неприкрита тъга Амелия. Никога не възвръщат нормалното си функциониране до степен, че да могат да си заминат. Какво става с тях в такъв случай? Остават тук. Научават се да ни помагат, да се грижат за терасовидните градини. Понякога даже влизат в ордена. Горките хорица. Амелия се изправи, като ми даде знак да я последвам. О, има хора с много по-незавидна съдба, Танър. Повярвай ми. 6-10-годишното момче вървеше с баща си по лакирания пот на товарното отделение, подметките на ботите им скърцаха по лъскавата повърхност и двамата се извисяваха над тъмните си отражения. Един мъж и едно момче, които изкачваха привидно извисяващ се до безкрая хълм, но усещането беше, че се движат по равна местност. Излизаме навън, нали? Попита Скай. Тайтъс сведе поглед към сина си. Защо реши така? Иначе нямаше да ме доведеш тук. Тайтъс не отговори, нямаше как да оспори казаното. Скай никога досега не бе идвал в товарното отделение, дори при някое от неразрешените пътешествия с Констанца из забранената територия на Сантьяго. Скай помнеше как го бе завела да види делфините и наказанието след това, и как това наказание бе затъмнено от последвалото изпитание, светкавицата и времето, което бе прекарал, хванат като в капан в детската стая. Сега му се струваше, че всичко се бе случило много, много отдавна, но и досега не бе разбрал напълно някои неща, свързани с онзи ден, неща, за които така и не бе успял да убеди баща си да говори. Тук ставаше въпрос за нещо повече от непокорството на тайта си мъката му поради смъртта на майката на Скай. Цензурирането чрез пропуска не беше по-рафинирано от простия отказ да се обсъжда случилото се. То включваше всички възрастни хора, с които бе говорил Скай. Никой не говореше за онзи ден, когато целият кораб бе потънал в студ и мрак, но събитията бяха все така ясни в спомените на момчето. След като изминаха дни, както му се струваше, и сега, когато се замислеше за случилото се, стигаше до извода, че вероятно действително ставаше дума за дни, възрастните бяха успели да възстановят главното осветление. Забеляза, когато пречиствателите на въздуха заработиха, преди злополуката те бяха толкова привична и ненатрапчива част от общия фон, че ги бе забелязал истински едва след като бяха престанали да действат. По-късно разбра от баща си, че през цялото това време бяха дишали непречистен въздух, който ставаше все по-застоял и по-застоял, а 150-те будни човека насищаха атмосферата в Сантьяго с все повече въглероден двуокис. След още няколко дни това щеше да доведе до сериозни проблеми, но сега въздухът бързо се освежи, а температурата се повиши достатъчно, за да могат да се движат из коридорите без да треперят. Различните вторични системи бавно възстановяваха дейността си една след друга. Влакчетата, превозващи оборудване и техници из кораба, започнаха да се движат.
Замлъкналите в продължение на дни информационни системи на кораба звучаха отново. Качеството на храната се подобри, но Скай почти не бе забелязал, че по време на аварията бяха консумирали специално приготвените за извънредни ситуации и порциони. И въпреки всичко никой от хората не обсъждаше случилото се. Най-сетне, когато нормалният живот на кораба бе почти възстановен, Скай успя да се промъкне отново в детската. Стаята беше осветена, но за негова изненада всичко изглеждаше повече или по-малко така, както го бе оставил. Клаун стоеше замръзнал в същата поза, в която бе застинал след светкавицата. Момчето се бе промъкнало по-близо, за да разгледа разкривената форма на своя приятел. И чак сега видя, че клаун всъщност беше рисунка върху малките цветни квадратчета, които покриваха стените, пода и тавана на детската стая. Клаун бе всъщност нещо като движеща се картинка, която изглеждаше както трябва само от неговата гледна точка. Беше му се струвало, че клаун присъства физически в помещението, а не е просто нарисуван на стената, защото краката му бяха очертани и върху пода, но с такава перспектива, че да изглежда напълно реален от мястото на момчето. Стаята явно предвиждаше на къде Скай ще насочи погледа си. Ако бе в състояние да премества достатъчно бързо гледната си точка, може би този трик нямаше да го заблуди. Но клаун винаги се бе оказвал по-бърз от момчето. В продължение на 3 години Скай не се бе усъмнил нито веднъж в реалността на своя приятел, макар никой никога да не беше докосвал другия. Неговите родители бяха отстъпили отговорността си на една илюзия. Сега обаче, намирайки се в състояние на всеопрощение, той изхвърли тези мисли от ума си, впечатлен от размерите на товарното отделение и очакването на онова, което им предстоеше. Мястото изглеждаше още по-голямо и заради факта, че двамата бяха съвсем сами, заобиколени само от кръг движеща се светлина. Останалата част от помещението не можеше да се види ясно, за нея трябваше по-скоро да се досещат. Човек можеше само да прави предположения за потъналите и в мрак размери, за надвисналите товарни контейнери и занимаващите се с тях машини, чиито контури се губеха в тъмнината. Тук там се съзираха паркирани космически летателни апарати, някои само за един човек, предназначени за полети в непосредствена близост до кораба, други бяха космически таксита, чиято цел беше да свързват хората от този кораб с екипажите на другите кораби от флотилията. Такситата можеха да навлязат в атмосфера при спешни случаи, но не и да се върнат отново в космоса. Съоръженията за приземяване, които щяха да изминат многократно разстоянието до повърхността на планетата в края на пътуването, бяха прекалено големи, за да се складират на борда на Сантьяго, затова бяха прикрепени от външната му страна и можеха да бъдат видяни само от работещите навън екипи, чието член бе приживе и неговата майка. Тайтъс спря край една от малките совалки. Да, заяви той, отиваме навън. Мисля, че е време да видиш нещата такива, каквито са в действителност. Какви неща? Вместо отговор баща му повдигна маншета на униформата си и заговори, допрял устни до гривната на едната си китка. Активирай екскурзия с превозно средство номер 15. Нямаше никакво колебание, никакво поставяне под съмнение на неговия авторитет. Таксито реагира незабавно, светлинките върху клиновидния му корпус премигнаха, вратата към кабината се отвори плавно, а платформата под него се плъзна, за да го приближи до тях и да го насочи към пистата за потегляне. От страничните му отвърстия започна да излиза пара и Скай дочу постепенно усилващото се бучене на турбините, намиращи се някъде в ъгловатия му корпус. Парчето лъскав, безжизнен само до преди няколко секунди метал кипеше от едва сдържана енергия. Момчето се поколеба пред вратата и баща му го подкани. След теб, Скай. Влез и заеми седалката вляво от колонката за управление. Но не докосвай нищо. Скай скочи вътре и усети как подът завибрира под краката му. Таксито изглеждаше значително по-тясно отвътре, отколкото му се бе сторило отвън. Очевидно имаше много дебели, бронирани стени и трябваше да се придвижи до мястото си приведен под многобройните тръби и тръбички. Щом седна, веднага се зае с предпазния колан, който закопча здраво около гърдите си. Пред него имаше студен, тюркоазно-зелен дисплей, по който се сменяха непрекъснато цифри и сложни диаграми, и над който се виждаше извито стъкло с златист блясък. Вляво се издигаше контролна колона, обсипана с лостове, превключватели и една единствена черна ръчка. Баща му се настани в най-дясната седалка.
Вратата се бе затворила след тях и внезапно стана по-тихо. Чуваше се само непрестанният шепот на системата за пречистване на въздуха на таксито. Тайтъс докосна с пръст зеления дисплей и се вгледа с присвити очи в резултатите от причинената по този начин промяна. Един съвет, Скай. Никога не се доверявай на тези проклети неща, когато те уверяват, че си в безопасност. Проверявай лично дали е така. Ти не се ли доверяваш, когато машините ти го кажат вместо теб самия? Някога им се доверявах. Баща му натисна ръчката напред и таксито се плъзна по пистата за потегляне, минавайки по край редиците паркирани превозни средства. Но машините не са безпогрешни. Имахме навик да се шегуваме, че са, защото няма друг начин да запазиш здравия си разум на място, където зависиш от тях за всяка глътка въздух. За нещастие това никога не е било вярно. Какво те накара да си промениш мнението? Ще видиш след малко. Скай приближи устни до своята гривна, която му предлагаше малка част от възможностите на гривната на Тайтъс, и помоли кораба да го свърже с Констанца. Никога няма да се сетиш откъде ти се обаждам, заяви той, когато лицето й се появи пред него. Излизам навън. С Тайтъс ли? Да, баща ми е тук. Констанца беше вече на 13 години, макар че и нея като Скай често вземаха за по-голяма. И в двата случая това нямаше нищо общо с външността им, тъй като Констанца определено не изглеждаше по-възрастна, отколкото бе в действителност, а Скай дори имаше вид на доста по-малък. Беше дребен и блед и никой не можеше да предположи, че в близко бъдеще му предстоеше да навлезе в юношеството. Но и двамата бяха доста напред в интелектуалното си развитие. Констанца вече работеше на почти пълен работен ден в охранителната организация на Тайтъс. Както бе естествено за кораб с толкова малко буден екипаж, задълженията й нямаха почти нищо общо с налагането на реда, а бяха свързани предимно с наглеждането на сложните процедури за безопасност и изследването, и симулирането на различни операционни сценарии. И макар да изискваше доста усилия, беше невероятно сложно да проумееш Сантьяго като едно самостоятелно цяло, тази работа не налагаше да се излиза извън кораба. Откакто тя бе започнала да работи за баща му, срещите им се бяха разредили, тя имаше по-голяма отговорност от Скай и се движеше в света на възрастните, но сега той щеше да направи нещо, което нямаше как да не я впечатли, нещо, което щеше да го издигне в очите й. Отговорът ти обаче съвсем не беше това, което бе очаквал. Съжалявам за теб, Скай. Знам, че няма да е лесно, но все пак трябва да го видиш, струва ми се. За какво говориш? За това, което Тайтъс се готви да ти покаже. Момичето направи кратка пауза. Винаги съм знаела, Скай. Откакто се случи, деня, в който се върнахме от делфините. Но никога не ми се стори подходящо да говорим за това. Но като се върнеш, може да го направим, стига да искаш. Момчето кипна. Тя не му говореше като приятел, а като изпълнена с снисхождение по-голяма сестра. А на всичкото отгоре, баща му влуши още повече нещата, като постави успокояващо длан върху ръката му. Тя има право, Скай. Чудех се дали да те предупредя, но в крайна сметка реших да не го правя. Но това, което каза Констанца, е вярно. Няма да бъде приятно, но истината рядко е приятна. Мисля, че вече си готов за това. Готов за какво? Попита Скай и тогава се сети, че все още беше свързан с Констанца. И се обърна към нея, знаела си предварително за това пътуване, нали? Просто имаше представа, че ще те заведа навън, отвърна баща му преди момичето да успее да се защити. Това е всичко. Не трябва. Не можеш да я виниш за това. Все пак става дума за полет навън, всички от охраната трябва да знаят за него и, тъй като целта ни не е да стигнем до някой от другите кораби, за причината. А тя е. Да научиш какво се случи с майка ти. В този момент стигнаха стената на товарното отделение. Овалната врата в нея се отмести, за да ги пропусне, таксито се плъзна от своята платформа в дълга, осветена в червено камера, не много по-широка от самото него. Изчакаха тук около минута, докато въздухът в камерата бъде изсмукан, след това таксито внезапно се спусна надолу в нещо като шахта. Тайтъс използва тази възможност, за да се приведе и да намести колана на сина си. Миг по-късно вече бяха извън кораба, под тях беше тъмнината, над главите им се очертаваше леката извивка на корпуса на Сантьяго.
Обхвана го силен световъртеж, макар долу да не се виждаше нищо, говорещо, че се намират на някаква височина. Спуснаха се рязко надолу. Това продължи само миг, но бе достатъчно, за да му се повдигне. То напомни усещането, което Скай бе изпитвал в редките случаи, когато се намираше близо до центъра на кораба, където гравитацията бе почти равна на нула. Тогава двигателите на таксито заработиха с пълна мощност и се появи нещо като тегло. Баща му насочи с опитна рука машината в обратна посока от надвисналия над тях сив корпус на масивния кораб. Пръстите му, деликатни като на пианист, играеха по бутоните на контролното табло. «Лошо ми е», обяви Скай. «Затвори очи. След малко ще се почувстваш добре». Въпреки безпокойството, с което го изпълваше мисълта за смъртта на майка му, и фактът, че това пътуване имаше нещо общо с нея, момчето не можеше да потисне напълно щастието си, че е навън. То разкопча предпазния си колан и се придвижи до там, откъдето щеше да вижда най-добре. Баща му го смъмри меко и му каза да се върне на мястото си, но не го направи особено убедително. След това изви таксито и се усмихна, когато големият кораб, от който бяха излезли току-що, се появи пред тях. Е, ето домът ти през последните 10 години, Скай, това също така е единственият дом, който съм имал някога и аз. Знам, не е нужно да криеш чувствата си. Не може да се каже, че е красавец, а? Но пък е голям. И добре, че това е единственото, което имаме. Ти, разбира се, си по-голям късметлия от мен. Ти поне ще видиш края на пътуването. Скай кимна, натъжен от спокойната увереност на баща си, че самият той нямаше да го дочака. Обърна се, за да погледне още веднъж кораба. Беше дълъг 2 км, много повече от който и да е от корабите, порили някога земните океани равностоен на най-големите космически кораби, кръстосвали слънчевата система в дните преди потеглянето на флотилията. Скелетът му всъщност беше на стар товарен космически кораб, допълнително преправен за нуждите на дългото пътуване из междузвездното пространство. Другите кораби, с незначителни вариации, също произлизаха от подобни източници. Тъй като бяха много далеч от каквато и да е звезда, върху кораба не падаше почти никаква светлина. Той щеше да бъде невидим без светлинките, които се процеждаха от миниатюрните прозорчета от двете му страни. Отпред имаше голяма сфера, обкръжена от светлини. Това беше командната секция, където се намираше мостикът и където екипажът прекарваше повечето си време, когато беше на смяна. Там се намираше навигационният и научният инструментариум, неизменно насочени към звездата, която бе тяхната цел и която наричаха само Лебед, макар пълното име да беше 61 Лебета, червената като разпален въглен половина от бинарната звездна система, разположена сред безразборно разхвърляните проблясващи звезди, получили през античността името съзвездие Лебед. Едва към края на пътуването корабът щеше да се завърти така, че да насочи опашката си към Лебед, за да започне да забавя постепенно скоростта си посредством изхвърлянето на отработените газове от двигателите. Зад контролната сфера имаше цилиндър със същия диаметър. Там се намираше товарното отделение, от което бяха излезли. Зад него се виждаше дълъг, тънък гръбнак, осеян с разположени на равно разстояние модули, напомнящ гръбначен стълб на огромен динозавър. В самия му край се намираха двигателите, които някога се бяха задействали, за да дадат сегашната скорост на кораба и които щяха да се задействат отново в един, отстоящ доста далече в бъдещето ден, когато Скай щеше да е напълно пораснал. Всички тези аспекти на Сантьяго му бяха познати. Многократно беше виждал негови модели и холограми, но беше съвсем друго да го зърне отвън. Целият кораб се въртеше бавно по дългата си ос, за да създава илюзия за гравитация. Скай гледаше движението му, гледаше как светлините се появяват и изчезват отново след десетина секунди. Видя миниатюрния отвор на цилиндъра, където се помещаваше товарното отделение, откъдето бе тръгнало таксито. Изглеждаше съвсем малък, но това бе всичко, което щеше да представлява някога неговият свят. Почти. Все още беше малък и му бе разрешено да изследва само незначителна негова част, но със сигурност скоро щяха да му позволят да се запознае отблизо с всичко. Забеляза също така и нещо друго, нещо, което моделите и холограмите определено не бяха представили както трябва. Когато се обръщаше, едната страна на кораба изглеждаше по-тъмна от другата. Какво можеше да означава това?
Забрави за това несъответствие почти в момента, в който го забеляза, очарован от огромните размери на Сантьяго, от яснотата на всички детайли сред безкрайния вакуум. Опитваше се да си представи от тази непозната перспектива къде се намираха любимите му места в кораба. Никога не беше ходил много далеч по гръбнака, това бе сигурно, и дори тогава винаги го беше водила Констанца. Поредната им дръзка авантюра, преди да бъдат хванати от възрастните. Никой обаче не го беше обвинявал истински за това. Проява на най-естествено любопитство беше да искаш да видиш мъртвите, щом научиш за съществуването им. Разбира се, те не бяха наистина мъртви, бяха само замразени. Гръбнакът беше дълъг 1 километър, половината от цялата дължина на кораба. Напречното му сечение беше в формата на шестоъгълник, с 6 дълги, тесни страни. По всяка от тези 6 страни бяха прикрепени 16 модула за спящите, всеки един от които представляваше дисковидна структура, прикрепена за основата с нещо като пъп на връв. Дисковете бяха общо 96 на брой и Скай знаеше, че във всеки един от тях има по 10 триъгълни отделения, във всяко от които имаше по един спящ човек заедно с обемната, грижеща се за него апаратура. Почти 1000 човека, потънали в сън, който щеше да продължи през цялото пътуване до Лебед. Не беше нужно да се уточнява, че спящите хора бяха най-ценният товар на Сантьяго, единствената причина за неговото съществуване. 150-те членове на екипажа трябваше да се грижат за тях и за кораба. Скай отново сравни настоящите си познания за него с тези, които се надяваше да добие, когато порасне. За сега познаваше не повече от 10 човека, но само защото умишлено бе отглеждан доста изолирано. Скоро щеше да се запознае с много от останалите. Според баща му на кораба имаше 150 незамразени човека, защото това било нещо като вълшебно число от социологическа гледна точка, именно тази бройка на жителите на едно селище давала най-голям шанс за хармония и добруване. Цифрата беше достатъчно голяма, за да позволява на хората да се движат в различни кръгове, ако желаят, но не толкова голяма, че да се стигне до опасни разцепления и разкол. В този смисъл старецът Балказар беше вождът на племето, а Тайтъс Осман, с дълбоките си познания на тайните науки и загрижеността за безопасността на населението, главен шаман или може би, най-добрият ловец. Така или иначе, Скай беше силно разполагащ с власт човек, когато възрастните понякога наричаха Каудильо, голям човек, и това вещаеше добри неща за бъдещето му. Неговите родители и другите възрастни вече говореха открито, че Балказар е старец. Старецът Балказар и баща му бяха професионално близки, Тайтъс винаги можеше да разчита на вниманието на капитана, а Балказар се консултираше рутинно с бащата на Скай. За това пътуване извън кораба бе нужно разрешението на Балказар, използването на малките летателни апарати трябваше да се свежда до минимум, защото нямаше как да бъдат заменени с други. Скай усети как таксито намалява скорост и изкуствената гравитация отново започна да отслабва. Огледай се добре, рече Тайтъс. Минаваха по край двигателите, огромна и изумителна смесица от цистерни, тръби и пламтящи отвори, като зяпналите гърла на тръмпети. Антиматерия, каза Тайтъс, като изрече думата подобно на тихо заклинание. Това е играчка на дявола. Носим малко от нея дори в тази совалка, необходима за горенето на двигателите, но даже това ме кара да потръпвам. Когато се замисля обаче за количеството и на борда на Сантьяго, косата ми се изправя. Тайтъс посочи към 2 бутилковидни магнетични резервуара в задната част на кораба, служещи за съхраняване на микроскопични количества чист антилитий. По-големият от тях в момента беше празен, съдържащото се в него гориво бе изконсумирано напълно през първоначалната фаза от междузвездното пътуване, изискваща постепенното увеличаване на скоростта до достигането на нужната за прекосяване на космоса. Макар отвън да не можеше да се разбере, втората бутилка все още съдържаше целия си товар антиматерия, деликатно балансирана в дори още по-съвършен вакуум от този, в който се движеше Сантьяго. По-малката бутилка съдържаше по-малко антиматерия, тъй като масата на кораба щеше да бъде по-малка при намаляването на скоростта, отколкото при нейното увеличаване, но пак беше предостатъчна, за да изпълни с кошмари сънищата на човек. Никой, поне доколкото знаеше Скай, никога не се шегуваше с тази тема. Така, обади се отново баща му, сега се върни на мястото си и си закопчай предпазния колан.
стаята си с чака сина си да се намести и след това увеличи максимално мощността на таксито. Сантьяго започна да се смалява, докато се превърна в тънка, сребристо сива игла, и най-накрая стана почти невъзможно да го забележиш, ако не се взреш внимателно. Трудно беше да повярваш, като го гледаш така на фона на привидно неподвижните звезди, че изобщо се движи. Корабът се движеше само с 800 от скоростта на светлината, но по-бързо от който и да било кораб с екипаж до тогава, а това се равняваше почти на нула на фона на необозримите разстояния между звездите. Именно поради това пасажирите бяха замразени, за да проспят цялото пътуване, докато три поколения от екипажа посвещаваха почти целия си живот на грижи за тях. Екипажът бе нарекал обвитите като какавиди в криогенните си камери пасажери Муми, Момиос на Кастелански, който все още използваше при непринудените разговори в кораба. Скай Осман беше от екипажа, както и всички останали, които познаваше. «Виждаш ли вече другите кораби?» попита баща му. Момчето дълго се взира в далечината, преди да открие един от тях. Очите му явно вече се бяха адаптирали към тъмнината, но все пак не беше сигурен, че проблясващата точица не е само плод на въображението му. Не, ето че я зърна пак. Виждам един, обяви той и посочи. Тайта скимна. Това е Бразилия, струва ми се. Палестина и Багдад също са някъде там, но още по-нататък. Ти виждаш ли ги? Не и без малко помощ. Ръцете му се движеха в мрака около контролното табло на таксито, рисувайки линии на фона на прозорците, ярки линии на фона на космическото пространство като тебеширени изображения върху черна дъска. Линиите ограждаха Бразилия и двата по-отдалечени кораба, но едва когато Бразилия стана достатъчно голяма, Скай успя да съзре проблясващите точици на другите два кораба. Сега вече виждаше, че Бразилия е абсолютно същата като Сантьяго и подобието стигаше даже до дисковете по гръбнака й. Вглеждаше се съсредоточено през прозореца, опитвайки се да долови очертанията на петия кораб от флотилията, но така и не откри нищо. Да не би Исламабад да е зад нас? Попита най-сетне той. Не, отвърна едва чуто баща му. Не е зад нас. Нещо в тона му смути Скай. Но беше трудно да види изражението му в царящия в таксито почти пълен мрак. Нищо чудно да бе поддържано мишлено. Вече не е там. Не е там от известно време. Останаха само 4 кораба. Преди 7 години с Исламабад се случи нещо. Изпълнилото таксито мълчание се проточи безкрайно, докато момчето събра сили да попита. Какво? Експлозия. Експлозия, която не можеш да си представиш. Тайтъс направи пауза, преди да продължи. Сякаш милион слънца блесват за част от секундата. Премигни, Скай. И си представи как в същия този миг 1000 човека се превръщат в пепел. Момчето се сети за светкавицата, която бе видяло в детската стая, когато бе 3-годишно. Мисълта за тази светкавица щеше да го измъчва по-силно, ако клаун не се беше развалил през същия този ден. Макар никога да не бе забравил за нея, винаги когато се сетеше за въпросния инцидент, най-важното за него беше предателството на неговия приятел, неприятното осъзнаване, че клаун не бе нищо повече освен присветващи по стената пиксели. Как тогава бе възможно краткотрайната ослепителна светкавица да означава нещо повече от случилото се с клаун? Беше ли предизвикано от някой? Не, не мисля. Поне не умишлено. Възможно е обаче да са експериментирали с двигателите си. Понякога ми се струва, че е станало именно така. Тонът на баща му стана почти заговорнически. Корабите ни са много стари, Скай. Аз, както и ти, съм роден на нашия кораб. Баща ми е бил съвсем млад човек, когато напуснал орбитата на Меркурий с първото поколение на екипажа. Това е станало преди 100 години. Но корабът не се износва, настоя Скай. Не, увери го тайта си кимна, за да подчертае казаното. Корабите ни са в почти толкова добро състояние както и в деня, в който са били построени. Проблемът е, че не стават по-добри. На Земята все още имаше хора, които ни подкрепяха, които искаха да ни помогнат. Години наред те размишляваха усилено как да построят най-добре нашите кораби и се опитваха да се сетят за всевъзможни дреболии, които да направят живота ни по-добър. Те ни предаваха своите предложения, усъвършенстване на системите за поддръжка на живота и на камерите за спящите. През първите няколко десетилетия от пътуването загубихме десетки от спящите хора, Скай.
Но благодарение на всички тези подобрения постепенно се умяхме да стабилизираме нещата. Това също бе ново за него. В първия момент не му беше лесно да приеме мисълта, че част от спящите хора бяха умрели. Самото замразяване бе до някъде равносилно на смърт. Баща му обаче обясни, че с спящите могат да се случат какви ли не неща, възпрепятстващи правилното им размразяване. Неотдавна обаче, поне откакто ти си роден, положението се подобри значително. През последните 10 години има само два такива смъртни случая. По-късно Скай щеше да се запита какво ставаше с тези мъртъвци и дали корабът продължаваше да ги носи. Възрастните се грижеха и се вълнуваха извънредно много за Момиос, също като религиозна секта, на която са поверени невероятни редки и деликатни икони. Има обаче още едно усъвършенстване, продължи Тайтъс. Двигателите ли? Да, отвърна с подчертана гордост той. Сега ние не ги използваме и няма да ги използваме, преди да наближим целта си, но усъвършенстването на двигателите означава, че ще намалим скоростта си по-бързо, когато наближим края на пътуването. При старото положение трябва да започнем да намаляваме скоростта години, преди да достигнем Лебед, докато усъвършенстваният им вариант дава възможност да се движим по-дълго с висока скорост и следователно, да пристигнем по-бързо. Дори незначителното подобрение би ни спестило няколко години и следователно си заслужава да го направим, особено ако започнем да губим отново спящи хора. Ще го направим ли? Ще разберем след няколко години. Но след 50 години ще бъдем съвсем близо до нашата цел и оборудването, поддържащо спящите хора, ще е извънредно остаряло. Това е една от малкото системи, които не можем да обновяваме и поправяме. Прекалено е сложно, прекалено опасно. Но спестяването от времето за полет винаги е положително явление. Запомни думите ми, след 50 години ще сте готови на всичко, за да спестите дори един месец от това пътуване. Хората на Земята ли измислиха начин да усъвършенстваме двигателите си? Точно така. Баща му явно беше доволен, че се бе досетил сам. Всички кораби от флотилията получиха трансмисията, разбира се, и всички бяхме в състояние да извършим предложеното. В началото бяхме изпълнени с колебание. Състоя се голяма среща на капитаните на флотилията. Балказар и трима от другите решиха, че е опасно. Те призоваха към предпазливост и настояха да изучаваме плана още 40-50 години, преди да вземем решение. Ами ако на Земята откриеха, че са допуснали грешка при съставянето на чертежа? Вестта за грешката, спешно съобщение, призоваващо ни да спрем, може би вече пътуваше към нас или пък след една-две години щяха да измислят нещо дори още по-добро. Може би, ако последваме първото предложение, щяхме да се лишим от възможността да се възползваме от следващите. Скай се замисли отново за пречистващия блясък на светкавицата. И какво тогава се случи с Исламабад? Както казах, никога няма да разберем със сигурност. В края на въпросната среща капитаните се договориха да не предприемат нищо, преди да получим по-нататъчна информация. Мина година, дебатите по темата продължаваха, в тях участваше и капитан Хан. И тогава това се случи. Може би е било злополука. Може би, отговори не особено убедено Тайтъс. Може би. След това. Експлозията не причини сериозни проблеми. Нито на нас, нито на другите, слава Богу. О, в началото положението изглеждаше отчайващо. Електромагнитните пулсации изгориха половината ни системи и дори някои от критично важните за мисията не възстановиха незабавно функционирането си. Нямахме никакво енергозахранване освен за камерите на замразените и бутилката с антилитий. В нашата, предна част на кораба, нямаше нищо. Никакво захранване с енергия. Дори за пречистването на въздуха. Това можеше да ни убие, ако в коридорите нямаше достатъчно въздух за няколко дни, тези няколко дни отсрочка ни дадоха възможност да възстановим прекъснатите връзки. Постепенно системите се включваха отново една след друга. Разбира се, бяхме бомбардирани от останки, Исламабад не беше изцяло раздробен до молекулярно ниво при експлозията, и някои от парчетата ни удариха се скорост, два пъти по-малка от скоростта на светлината. Това изгори доста лошо щита на корпуса ни, затова едната страна на кораба е по-тъмна от другата. Баща му замълча, но момчето усещаше, че не е приключил. Така умря майка ти, Скай. Лукреция беше извън кораба, когато стана това.
Заедно с екип от техници инспектираше корпуса му. Скай знаеше, че майка му бе умряла през този ден, знаеше дори, че е била извън кораба, но никой никога не му беше обяснил как точно се бе случило това. Това ли е причината да ме доведеш тук? Почти. Таксито направи широк завой и се насочи отново към Сантьяго. Момчето усети съвсем леко разочарование. Беше се осмелил да си въобрази, че то ще го отведе до някой от другите кораби, но подобни екскурзии се правеха наистина рядко. Вместо това, като се питаше дали сега, когато бе засегната темата за смъртта на майка му, бе дошъл редът да си наложи да пролее няколко сълзи, макар всъщност да не му се плачеше, то зачака търпеливо, докато родният му кораб ставаше все по-голям, изплувайки от мрака като приятелска брегова ивица в бурна нощ. Искам обаче да разбереш нещо, обади се баща му. Гибелта на Исламабад не заплашва успеха на мисията. Останаха 4 кораба, 4000 заселници за края на пътуването. Нещо повече, бихме могли да създадем колония дори да оцелее само един от корабите. Искаш да кажеш, че може да се окажем единственият пристигнал жив и здрав кораб? Не, възрази баща му. Искам да кажа, че не е изключено ние да сме един от корабите, които няма да пристигнат никога. Запомни, Скай, запомни, че всеки един от нас е заменим и ще си разбрал в голяма степен кое движи флотилията, какви решения може да се наложи да се вземат след 50 години, ако нещата тръгнат към по-лошо. Достатъчно е да пристигне само един кораб. Но ако някой друг кораб се взриви, вероятно този път ние няма да пострадаме. След случилото се с Исламабад корабите се движат на значително по-голямо разстояние един от друг. Така е по-безопасно, но физическото общуване се затруднява. В крайна сметка може да се окаже, че тази идея не е чак толкова удачна. Разстоянието може да породи подозрения, а те от своя страна да създадат неприятели, които не заслужават да бъдат наречени човешки същества. Много по-лесно е да се помисли за убийство. Гласът на Тайтъс бе станал студен и далечен, почти като на непознат, но в същия момент тонът му омекна. Помни това, Скай. Всички сме на една лодка, колкото и трудни да станат нещата в бъдеще. Мислиш, че ще станат по-трудни ли? Не знам, но със сигурност няма да станат по-лесни. А когато всичко това започне да има значение, когато наближи краят на пътуването, ти ще бъдеш на моите години и ще заемаш отговорен пост, макар и да не управляваш самия кораб. Смяташ, че може да се случи? Тайтъс се усмихна. Щях да кажа, че е сигурно. Ако не познавах една талантлива млада дама на име Констанца. Междувременно Сантьяго вече се виждаше значително по-добре, но сега се приближаваха към него от друг ъгъл и изпъкналата сфера на командното отделение надвисна като миниатюрна сива луна, деликатно осеяна с линиите на прозорците и струпванията на сензорни модули. При споменаването на Констанца, Скай се замисли дали пътуването му я бе впечатлило. Все пак беше излязъл извън кораба, макар това да не се оказа такава изненада за нея, както се бе надявал първоначално. А онова, което му показаха и което му казаха, всъщност не се оказа чак толкова трудно за приемане. Но баща му очевидно не беше свършил. Виж хубавичко, рече той, когато по-тъмната част на сферата се завъртя така, че можеха да я наблюдават. Ето там работеше екипът на майка ти. Бяха закрепени за корпуса с магнитни приспособления, защото работеха съвсем близо до повърхността му. Корабът, разбира се, се въртеше около оста си, както прави и сега, и ако имаше малко късмет, екипът на майка ти щеше да се намира от другата му страна, когато Исламабад се взриви. Но в момента на детонацията въртенето точно ги бе оставило напълно открити за взривната вълна. Тя се стовари отгоре им с пълна сила, а те бяха само с леки костюми. Сега Скай разбра защо баща му го беше довел тук. Не само, за да му каже как бе умряла майка му или да му поднесе смразяващата кръвта новина, че една пета от флотилията вече не съществува. Главното му послание се намираше тук, върху корпуса на кораба. Всичко останало беше само подготовка. Когато радиацията ги бе изпепелила, телата им бяха защитили временно корпуса от най-силното излъчване. Бяха изгорели бързо, по-късно научи, че вероятно не бяха усетили болка, но в момента на смъртта си бяха оставили своите негативи, по-светли петна по обгорения корпус.
Седемте човешки форми имаха измъчен вид, но това най-вероятно бяха просто естествените пози, в които бяха работили, когато ги бе поразила светкавицата. Във всяко друго отношение изглеждаха еднакво, нямаше как да се разбере кое изображение бе на майка му. Ти знаеш коя е тя, нали? Попита момчето. Да. Не го разбрах аз, друг го направи. Но знам кой е отпечатъкът на майка ти. Скай се вгледа отново в негативите, запечатвайки образите им в ума си. Знаеше, че никога нямаше да събере кораж да дойде отново тук. По-късно научи, че никой никога не бе правил сериозен опит да ги отстрани, че бяха оставени като паметник не само на седемте умрели работници, а и на хилядата други човека, загинали при този взрив. Корабът ги носеше като белег. Е, обади се Тайтъс с леко нетърпение в гласа. Искаш ли да знаеш? Не, отвърна Скай. Не, не искам да знам, никога. Седем, на другия ден Амилия донесе вещите ми в хижата и ме остави да си ги разглеждам. Изпитвах любопитство, но беше трудно да се съсредоточа върху работата си. Смущаваше ме фактът, че отново бях сънувал Скай Осман, бях се превърнал в неволен наблюдател на друг инцидент от неговия живот. Първият сън за него, който помнех ясно, трябва да ме бе навестил при размразяването ми. Сега бях сънувал нов сън и макар двата да бяха от различни периоди от живота му, определено се явяваха в хронологичен ред. Като вноски за погасяване на заем. Адланта ми бе прокървила отново, върху раната пак имаше засъхнала кръв. Кървави петна видях и по чершафа. Не беше нужно кой знае какво въображение, за да се убедя, че двете неща бяха свързани. Имах спомен, че Осман е бил разпнат на кръст, белегът върху дланта ми бе символ за неговата екзекуция и че съм срещал друг човек с подобна рана. Струваше ми се, че това се бе случило скоро, но същевременно в безкрайно отдалеченото минало. Сякаш помнех, че въпросният човек също бе имал подобни сънища и също като мен не приемаше особено охотно този факт. Може би вещите, които ми донесе Амилия, щяха да обяснят нещо. Съсредоточих се върху работата, за да опитам да освободя съзнанието си временно от мислите за Скай Осман. Всичките ми притежания се намираха в дипломатическото куфърче, с което се бях качил на Орвието. Имаше едри банкноти във валутата на края на небето, около половин милион австрала. Амилия ми беше обяснила, че на края на небето сумата била доста сериозна, истинско богатство, поне такава информация имаше, но тук, в Йеллоустоунската система, стойността й беше пренебрежително ниска. Защо тогава я бях взел? Отговорът ми изглеждаше очевиден. Като се отчете инфлацията, тези пари пак щяха да струват нещо на края на небето 30 години след моето потегляне, макар и колкото да наема стая за една нощ. Налагаше се изводът, че съм взел парите с намерението да се върна отново там. Значи не бях емигрирал. Бях дошъл тук по работа. Да направя нещо. Бях донесъл клечки с размери на химикалка, с записана върху тях информация. Може би съм възнамерявал да ги продам, след като се събудя. Това бе единственият начин човек да запази част от богатството си, докато прекосява междузвездното пространство, освен ако не е търговец ултра, специализирал в областта на езотеричните технологии. За тях винаги се намираше пазар, независимо колко напреднал или примитивен беше купувачът. Стига, разбира се, да разполага с основните технологии, необходими, за да може да се възползва от тези неща. Йеллоустоун нямаше да представлява проблем в това отношение. Той бе родина на значителния напредък както в областта на технологиите, така и на обществото сред човешкия род през последните две столетия. Информацията беше запечатана в прозрачна найлонова торбичка. Тъй като не разполагах с съоръжение за преглеждане на информацията в нея, нямаше как да разбера за какво става дума. Имаше също така някакви пари, които ми изглеждаха напълно непознати, банкноти от странна материя с неизвестни лица и нереална, произволна деноминация. Попитах Амилия какви са. Това са местните пари, Танър. Отказам си ти. Посочи мъжа в края на всяка банкнота. Този е Лориен Силвест, струва ми се. А може да е Марко Ферис. Така или иначе това е древна история. Парите трябва да са пътували от Йеллоустоун до края на небето и после, обратно до Йеллоустоун. Значи са поне 30 годишни. Имат ли изобщо някаква стойност сега? О, малко. Не съм специалист в тази област, разбира се, но мисля, че са достатъчно, за да отидеш до Казам Сити.
но не и за кой знае какво повече. А как ще стигна до Казам Сити? Не е трудно, даже сега. Има една совалка, която ходи до Нью Ванкувър, в орбитата на Йеллоустоун. Оттам ще трябва да си купиш място в някой от огромните кораби, който ще те отведе до повърхността. Мисля, че парите ще ти стигнат, ако си готов да се откажеш от лукса. Като? Ами, всякакви гаранции за безопасно пристигане. Усмихнах се. В такъв случай се надявам, че късметът ще бъде с мен. Но ти не смяташ да ни оставяш все още, нали, Танър? Не, отвърнах аз. Не още. В дипломатическото куфърче имаше още две неща. Тъмен, плосък плик и друг, поиздот. Когато останах сам, извадих по-тънкия и го поставих върху леглото. Съдържанието му се разсипа, в него имаше по-малко, отколкото очаквах, и нищо не разкриваше каквото и да е от моето минало. Тъкмо обратното, намереното в плика сякаш ме обърка още повече. Там имаше десетина паспорта и ламинирани лични карти на собствената ми особа, всички валидни по времето, когато съм се качил на кораба, и всички приложими за една или друга част на края на небето и пространството около него. Някои бяха по-семпли, в други бяха поставени компютърни системи. Подозирах, че повечето хора биха се справили само с един-два такива документа, приемайки, че има региони, където не могат да влязат легално. Но дребният шрифт на моите документи информираше, че имам възможност да пътувам с по-голяма или по-малка свобода из военните зони и контролираните от милицията щати, в неутралните зони и в ниското орбитално пространство около планетата. Това бяха документи на човек, на когото бе необходимо да се придвижва навсякъде без проблеми. Забелязах обаче някои аномалии, известно несъвпадане на личната информация, на местата на раждане и местата, които бях посетил. В някои от документите бях представен като войник в Саутландската милиция, в други сътрудничех на Северната коалиция като специалист-тактик. Трета група документи изобщо не споменаваше за каквато и да е история на войник. Там бях представен само като консултант по въпросите на личната сигурност или агент на фирма за внос и износ. Внезапно документите от объркана смесица се подредиха в ясна индикация за това какъв човек бях. Очевидно ми се бе налагало да се промъквам през границите като призрак, човек с много лица и различно минало, в повечето случаи най-вероятно фиктивно. Усещах, че съм водил опасен начин на живот и съм си създавал врагове така, както повечето хора си създават познанства. И най-вероятно това не ме е притеснявало особено. Мисълта да убия перверзния монах не ме накара да се изпотя. Отказах се да го направя, защото реших, че не си заслужава да хабя енергия, за да се разправям с него. Оказа се, че в плика са пъхнати още три неща, които не изпаднаха в началото с останалите. Измъкнах ги внимателно, усещайки с пръстите си лъскавата повърхност на снимките. На първата бе изобразена жена с поразителна, тъмна красота, нервна усмивка, заснета на фона на нещо, което приличаше на поляна сред гъста джунгла. Вгледах се по-внимателно и успях да различа само гърба на мъж, изучаващ някакво оръжие. Това спокойно можех да бъда аз, но в такъв случай кой бе направил снимката и защо я бях взел? Гита, промълвих аз, спомнил си името без ни най-малко усилие. Ти си Гита, нали? Втората снимка беше на мъж, стъпил на нещо, което някога може би е било път, но сега представляваше широка, осеяна с дубки просека насред джунглата. Мъжът вървеше срещу снимащия го, метнал на рама огромно черно оръжие. Беше припасал патрондаж, ръстът и възрастта му бяха горе-долу като моите, но не и лицето. Зад него се виждаше нещо, приличащо нападнало дърво, което блокираше пътя, само дето дървото завършваше с окървавен пън и голяма част от пътя бе отцветена с кръв. Дитерлинг, изрекох аз. Името изникна от само себе си. Мигел Дитерлинг. Знаех, че ми беше много добър приятел, но вече не е между живите. После погледнах третата снимка. Тук нямаше и следа нито от интимността на първата, нито даже от съмнителния триумф на втората, защото човекът изглежда нямаше представа, че го снимат. Фотографията бе заснета от голямо разстояние, с специално предназначен за подобни цели обектив. Мъжът се движеше бързо из някакъв търговски център, неоновите светлини на магазините изглеждаха замъглени. Образът на човека също беше леко размътен, но достатъчно ясен, за да бъде разпознат. Спомних си и неговото име. Взех по-тежкия плик и изсипах съдържанието му върху леглото.
Частите с остри краища, които изпадаха от него, сякаш ме подканваха да ги събера в едно цяло. Усещах предмета в дланта си, готов за употреба. Цветът му беше перленосив, като матирано стъкло. Или диамант. Това е блокиращо движение, казах на Амилия. Така ме обездвижваш. Може да съм по-висок и по-силен от теб, но не мога да направя нищо, без да си причиня силна болка. Тя ме погледна очакващо. А сега какво? Сега ми вземаш оръжието. Кимнах към градинската лопатка, която използвахме вместо оръжие. Тя я измъкна от мен с меко движение на свободната си ръка, но веднага я захвърли, сякаш беше отровна. Пусна я прекалено лесно. Не, отвърнах аз. С натиска, който оказваш върху този нерв, едва не я изтървах. Проста биомеханика, Амилия. Мисля, че с Алексей ще се справиш дори още по-лесно. Стояхме на поляната пред хижата. Беше следобед или по-скоро това, което минаваше за следобед в приюта Айдълуайлд. Централната част на слънцето преминаваше от бял в оранжев цвят. Беше странен следобед, тъй като светлината винаги идваше отгоре и затова никога не образуваше издължените сенки на планетарния залез. Но ние и без това не й обръщахме особено внимание. Вече 2 часа обучавах Амилия на някои от основните техники за самозащита. През първия час тя опитваше да ме нападне, което означаваше да докосне с градинската лопатка, която и да е част на тялото ми. И не успя нито веднъж, даже когато опитвах да си наложа да я пропусна през защитата си. Колкото и да скърцах с зъби и да си казвах, че този път ще да я оставя да спечели, така и не успях. Но това поне показваше, че подходящата техника почти винаги осуетява усилията на непохватния нападател. Положението се подобри през 2-я час, когато си разменихме ролите. Сега поне можех да се сдържам и да се движа достатъчно бавно, за да дам възможност на Амилия да научи блоковете за всяка ситуация. Тя беше изключително добра ученичка, за 1 час усвои материал, за който обикновено бяха нужни 2 дни. Движенията й все още не бяха станали грациозни, не бяха затвърдени в паметта на мускулите й, но всички тези недостатъци нямаше да имат особено значение срещу аматьор като брат Алексей. Би могъл да ми покажеш също и как да го убия, нали? Попита тя, когато седнахме на тревата да отдъхнем, или по-скоро, докато тя отдъхваше, а аз чаках. Ти това ли искаш? Не, разбира се. Загледах се към далечните, подобни на точици човешки фигурки по терасовидните градини в далечния край, бързащи да свършат повече работа, докато все още имаше светлина. Не мисля, че той ще се върне, рекох аз. Не и след това, което се случи в пещерата. Но ако все пак го направи, ще знаеш как да постъпиш. А после вече е абсолютно сигурно, че няма да се върне. Познавам неговия тип, Амилия. Просто ще си намери по-лесна мишена. Монахинята се замисли над тези думи, несъмнено изпълнена с състрадание към човека, който трябваше да преживее същото, което бе преживяла тя. Знам, че не трябва да говорим такива неща, но аз мразя този човек. Ще може ли утре отново да повторим тези движения? Разбира се. Всъщност, дори настоявам да го направим. Все още си слаба, въпреки че си доста напред в сравнение с останалите. Благодаря. Танър. Имаш ли нещо против да те попитам откъде знаеш тези неща? Сетих се за документите, които бях намерил в плика. Бях консултант по въпросите на личната сигурност. Усмихнах се мрачно, нямах представа доколко бе запозната с съдържанието на онези пликове. И някои други неща. Казаха ми, че си бил войник. Да, и аз така мисля. Но почти всеки човек на края на небето е свързан по един или друг начин с войната. Почти няма как да стоиш настрани от нея. Отношението е такова, ако не си част от опитите за решаване на проблема, значи си част от самия проблем. Ако не се включиш към едната страна, по подразбиране те смятат за симпатизант на другата. Това, разбира се, беше доста опростено, защото пренебрегваше факта, че богатите аристократи можеха да си купуват неутралност, но и не беше много далеч от истината за положението на средностатистическия гражданин на полуострова. Както изглежда, вече си спомняш доста неща. Паметта ми започва да се връща. А несъмнено възможността да хвърля поглед върху личните си вещи ми помогна. Амилия кимна насърчаващо и изпитах известни угризения, задето я лъжех.
Снимките бяха направили много повече, отколкото само да разтърсят паметта ми и да я пробудят, но за сега предпочитах да поддържам илюзията, че все още съм обзет от частична амнезия. Надявах се Амелия да не е толкова проницателна, че да улови хитрината ми. Определено щях да внимавам и нямаше да подценявам просяците в бъдещите си действия. Наистина бях войник. Но както бях заключил от многобройните си паспорти и лични карти в плика, войнишкият талант съвсем не беше единственият, а просто сърцевината, около която се въртяха останалите ми умения. Съвсем не всичко бе абсолютно ясно в ума ми, но определено знаех много повече от вчера. Бях се родил в семейство в най-долния край на скалата на аристократичното богатство, не бедно, но борещо се активно, за да създава и поддържа някакво впечатление за богатство. Живеехме в Нуева Икике, на югоизточното крайбрежие на полуострова. Селището западаше, активното участие във войната му бе спестено от ограждащите го планински вериги, така че си бе останало заспало и лишено от почти всякакви страсти дори в най-мрачните военни години. Северняците често идваха в Нуева Икике без да се притесняват от евентуални репресии, дори когато бяхме технически неприятели, и браковете между представители на двете враждуващи фракции не бяха рядкост. Така, още като дете, се научих да чета хибридния език на врага почти с такава лекота, както и нашия. Струваше ми се странно, че нашите водачи ни вдъхновяваха да мразим тези хора. Дори учебниците по история бяха единодушни, че сме били единни, когато корабите потеглили от Меркурий. Но после се бяха случили толкова много неща. Докато растях обаче, си давах сметка, че макар да нямах нищо против нито към гените, нито към вярванията на хората, обединени в рамките на Северната коалиция, те все пак бяха наши врагове. И те, както и ние, извършваха потресаващи жестокости. И дори да не презирах врага, имах моралното задължение да помогна за по-бързото приключване на войната, като дам своя принос за победата на нашата страна. На 22 годишна възраст се записах в Саутландската милиция. Не бях роден войник, но учех бързо. Нямах друг избор, особено като се има предвид, че ни пратиха в битка само няколко седмици след като се докоснахме за първи път до оръжие. Оказа се, че съм изключително точен в стрелбата. После, в резултат на подходящи целенасочени тренировки, станах наистина изключителен в това отношение и за мой късмет се оказа, че нашето отделение има нужда от снайперист. Спомних си първото убийство или по-скоро, първите убийства. Бяхме кацнали високо върху обградени от джунгла хълмове, гледащи надолу, където войските на Северната коалиция разтоварваха продоволствия. С безмилостно спокойствие насочих оръжието, като се прицелвах подред във всеки един от хората. Оръжието беше заредено с микромуници, движещи се с по-малка от звуковата скорост, абсолютно безшумни и с програмирано отлагане на детонацията от 15 секунди, достатъчно време да направя на всеки един от присъстващите на поляната дупчица, колкото от ухапване от комари да видя как диво посяга да се почеше, убеден, че е станал жертва на някакво насекомо. Когато последният, осми човек от групата забеляза, че нещо не е наред, вече беше късно да се предприеме нещо. Ескадронът се строполи на земята в свръхестествен унисон. Слязохме от хълма и отнесохме припасите за своето отделение, прекрачвайки гротескно издутите от вътрешните експлозии трупове. Това бе първият ми допир с смъртта, наподобяващ сън. Питал съм се какво щеше да стане, ако забавянето на детонацията беше програмирано за по-малко от 15 секунди и първият човек се бе строполил, преди да бях ожилили последния от групата. Дали щях да успея да продължа като истински снайперист, без да се впечатля особено от последствията на собствените ми действия? Или осъзнаването на това, което съм направил, щеше да предизвика такъв шок, че да захвърля оръжието, отвратен от себе си? И всеки път си казвах, че няма никакъв смисъл да размишлявам върху това, което е можело да се случи. Знам със сигурност само, че след първата поредица от подобни нереални екзекуции, никога повече не съм имал проблем да си върша работата. Почти никога. Работата на снайпериста налагаше никога да не вижда във врага друго, освен безлична фигура мишена, на твърде далечно разстояние, за да бъде свързана с реално човешко същество при вида на някои подробности на лицето или изражението на болка при поразяването. Почти никога не се налагаше да стрелям повторно. Известно време си мислех, че съм намерил безопасна ниша,
където можех да се барикадирам психологически от най-лошото, което може да предложи войната. В отделението ме ценяха, пазеха ме като талисман. Превърнах се в герой поради техническото си умение да улучвам целта, макар никога да не бях извършвал нищо героично. Ако битката ми даваше възможност да го проявя, бях щастлив. И всъщност знаех, че ми дава възможност. Виждал съм мъже и жени, за които войната беше капризен и за любовник, който винаги ги нараняваше, но при който, наранени и гладни, те се връщаха неизменно. Най-голямата изричена лъжа е, че войната прави всички нещастни и ако имахме наистина избор, бихме я премахнали завинаги от живота си. Може би човекът щеше да бъде малко по-благороден, ако наистина беше така, но ако войната нямаше странна и тъмна привлекателност за нас, защо щяхме да я предпочитаме пред мира? Това в никакъв случай не можеше да се обясни с нещо толкова елементарно като аклиматизирането към войната, като към нормална част от нашето битие. Познавам представители и на двата пола, които се хвалят, че се възбуждат, когато убиват врага, че са пристрастени към еротичната мощ на това, което са направили. Моето щастие обаче беше по-семпло, пораждаше го осъзнаването, че съм открил най-щастливата възможна роля за себе си. Вършех нещо, което смятах за правилно от морална гледна точка, а същевременно бях защитен от прекия риск да бъда убит, съпътстващ фронтоваците от предната линия. Предполагах, че ще продължава така и в крайна сметка ще ме повишат в звание. Ако не останех снайперист до края на войната, причината щеше да бъде една единствена. Армията щеше да сметне, че умението ми е прекалено ценно, за да рискува да ме изпрати на предната линия. Не изключвах възможността да ме повишат до член на някой от тайните специални отряди, това определено бе свързано с значително по-голям риск, но ми се струваше най-вероятно да ми поверят обучението на новобранци в някой от тренировъчните лагери и после да ме пенсионират рано, изпълнен с самодоволната увереност, че съм помогнал за по-бързото приключване на войната. Разбира се, нещата не се развиха по този начин. Една нощ отряд партизани на Северната коалиция за дълбоко проникване в тила на врага атакува нашата част и ни отряза. За минути добих от собствен опит представа какво представлява всъщност ръкопашният бой. Не можеше да става и дума за лъчеви оръжия или наномуниции с забавена детонация. Ръкопашният бой вероятно беше горе-долу същият, какъвто е бил и преди 1000 години. Громогласната ярост на намиращи се толкова близо едно до друго човешки същества намираше израз в единствения ефективен начин да се избиват помежду си, като използват заострени метални оръжия, байонети и ками, или като стискат гърлото на противника с голи ръце и натискат с пръсти в очните му кухини. За да оцелееш, трябваше да изключиш по-висшите си мозъчни функции и да слезеш до нивото на животно. Така постъпих аз. И покрай това научих една по-дълбока истина за войната. Тя наказваше флиртуващите с нея, като ги правеше подобни на самата себе си. Отвориш ли веднъж вратата за звяра, не можеш вече да я затвориш. След този случай продължих да действам като експерт в стрелбата, когато ситуацията го изискваше, но никога не бях просто снайперист. Преструвах се, че вече не съм толкова добър, че не могат да разчитат на мен за най-трудните мишени. Лъжата звучеше доста правдоподобно, снайперистите бяха изключително суеверни и много от тях развиваха психосоматични блокажи, които им пречеха да функционират. Сменях различни отделения, молех да ме местят по оперативни причини, като всеки следващ път се приближавах все повече до фронта. Придобивах все по-голямо майсторство като стрелец, почти плашещо голямо, боравех с лекота с всякакви оръжия, като талантлив музикант, който може да накара всеки инструмент да запее. Включвах се доброволно за различни мисии в тила на врага, където често оставах седмици наред и живеех от грижливо отмервани фронтови порции. Биосферата на края на небето беше като земната на повърхностно ниво, но на равнището на клетъчната биохимия беше напълно несъвместима и бе почти напълно лишена от местна флора, която да може да бъде консумирана и да нахрани поне от части организма, без да предизвика фатална анафилактична реакция. През тези дълги периоди на самота позволявах на животното в себе си да излезе отново, хищническа настройка на ума с почти безгранично търпение и поносимост към дискомфорт. Превърнах се в самотен стрелец. Вече не получавах нареждания по обичайната командна верига, а от мистериозни източници в йерархията на милицията.
Мисиите ми ставаха все по-странни, целта им все по-неразбираема. Мишените ми от най-очевидни офицери от Северната коалиция с среден ранг ставаха привидно все по-произволни, но никога и за момент не се съмнявах в логиката на убийствата и в това, че всичко бе част от сложен и грижливо планиран замисъл. Дори когато, и то не веднъж, изискваха от мен да видя сметката на мишени с униформа като моята, веднага решавах, че са шпиони или потенциални предатели, или пък, и това беше най-неприятното заключение, просто лоялни хора, които трябваше да умрат, защото животът им по някакъв начин влизаше в конфликт с изпълнението на неизвестните ми планове. Вече дори не ме интересуваше дали действията ми служеха на по-доброто. В крайна сметка престанах да изпълнявам заповеди и започнах да си ги осигурявам сам, преустановявайки контактите си с иерархията и приемайки поръчки от всеки, който ми плащаше. Вече не бях войник. Бях се превърнал в наемник. Тогава срещнах Кауела. Казвам се сестра Душа, по-възрастната от двете жени беше слаба и не се усмихваше. Може би сте чували за мен, аз съм неврологът на приюта. И се опасявам, Танър Мирабел, че нещо със съзнанието ви не е наред. Душа и Амилия стояха на прага на хижата. Само преди половин час бях споделил с Амилия намерението да тръгна от Айдълуай от същия ден. Амилия ме погледна извинително. Много съжалявам, Танър, но трябваше да й кажа. Няма защо да се извиняваш, сестро, заяви Душа и мина царствено покрай своята подчинена. Независимо дали му харесва или не, ти направи каквото трябва, като ме информира за плановете му. И така, Танър Мирабел, откъде да започнем? Откъдето искате, но аз пак ще си тръгна. Един от роботите с яйцевидна глава вървеше подир нея и чаткаше по пода. Понечих да стана от леглото, но Душа постави твърдо ръка върху бедрото ми. Не, изобщо не искам да слушам за тази глупост. Никъде нямаше да ходиш за сега. Погледнах към Амилия. Какви бяха тези приказки, че ще мога да си тръгна, когато пожелая? О, свободен си да си тръгнеш, Танър. Гласът ти не прозвуча особено убедително. Но няма да поиска, когато научи фактите, заяви Душа и се надвеси над леглото. Нека да обясня. След като те затоплихме, ти направихме обстоен медицински преглед, Танър, като се фокусирахме върху мозъка. Подозирахме, че имаш амнезия, но трябваше да се уверим в липсата на опасни увреждания или импланти, които се налага да бъдат извадени. Нямам никакви импланти. Така е, нямаш. Но се опасявам, че имаш увреждане. Известно. Тя щракна с пръсти към робота и го накара да се приближи. Сега върху леглото нямаше нищо, но само до преди минута опитвах да сглобя пистолета с часовников механизъм, налучквайки правилния начин чрез поредица от опити и грешки, но бях успял само наполовина. Щом зърнах двете жени да идват насам, напъхах всичко под възглавницата. Трудно беше да се каже, че е нещо друго освен това, което наистина беше. При огледа на вещите ми диамантените части с странна форма може би ги бяха озадачили, но надали бяха разбрали какво представляват. Сега обаче вероятно нямаше да имат никакви съмнения по въпроса. Какви увреждания, сестра Душа? Попитах аз. Мога да ти ги покажа. От яйцевидната глава на робота изскочи екранче, на което се виждаше бавно въртящ се череп, изпълнен с призрачни структури като облаци от млечно-бяло мастило с интригуващи форми. Нямаше как да позная дали е моят череп, но най-вероятно ми показваха именно него. Душа прокара пръсти по въртящата се маса. Тези светли петна са проблемът, Танър. Преди да се събудиш, ти инжектирах бромдезоксиуридин. Това е химически аналог на тимидина, една от ядрените киселини на ДНК. Химикалът измества тимидина в новите мозъчни клетки и действа като маркер за неврогенезиса, създаването на нови мозъчни клетки. Светлите петна показват къде се е натрупал химикалът, обозначавайки фокусните точки на неотдавнашен бурен клетъчен растеж. Не знаех, че мозъкът създава нови клетки. Този мит го погребахме преди 500 години, Танър. Но в известен смисъл имаш право, процесът е все още рядък при висшите бозайници. Но тук се наблюдава нещо значително по-бурно, концентрирани, специализирани области на неотдавна започнала и продължаваща неврогенеза. Това са функционални неврони, организирани в сложни структури и свързани с съществуващите ти неврони. Всичко очевидно се върши строго закономерно.
Виждаш ли как светлите петна са съсредоточени около центровете ти за възприемане? Страхувам се, че случаят е съвсем характерен, Танър. Дори да не беше ръката ти. Ръката ми ли? Имаш рана на длънта. Тя е симптом за заразяване с индоктринален вирус от семейство Осман. Душа направи кратка пауза. Установихме наличието на вируса в кръвта ти, щом те изследвахме за него. Вирусът прониква в твоето ДНК и поражда новите невронни структури. Нямаше смисъл да блефирам. Изненаден съм, че сте го разпознали. Виждали сме предостатъчно хора, заразени с него, отвърна душа. Той инфектира малка част от всяка партида бог. От всяка група спящи, която идва от края на небето. В началото, разбира се, бяхме силно озадачени. Бяхме чували за сектите на Осман, не е нужно да уточняваме, че не одобряваме начина, по който са присвоили иконографията на собствената ни система на вярване, но ни бе необходимо доста време, докато установим наличието на механизъм за вирусно инфектиране и че заразените с него хора са по-скоро жертви, отколкото представители на сектата. Това е голяма досада, обади се Амилия. Но можем да ти помогнем, Танър. Предполагам, че сънуваш с Кай Осман. Кимнах безмълвно. Можем да те изчистим от вируса, обяви душа. Този щам е от по-слабите и с времето действието му ще отслабне още повече, но можем да ускорим процеса, ако желаеш. Дали желая ли? Изненаден съм, че вече не сте го направили. Божичко, никога не бихме направили такова нещо. Откъде да знаем дали не си се заразил нарочно? В такъв случай нямаме право да го отстраним. Невроложката потупа робота, който прибра екрана и излезе навън, движейки се като деликатен метален рак. Но ако искаш да се отървеш от него, ще ти назначим веднага нужната терапия. След колко време ще подейства? След 5-6 дни. И, естествено, предпочитаме да следим развитието, понякога се налага да се прави фина настройка на лечението. Опасявам се тогава, че ще се наложи да изтощим вируса по естествен път. В такъв случай ти носиш отговорността за това решение, обиди се душа. Стана от леглото и си тръгна на мусена, следвана покорно от своя робот. Танър, аз... заекна Амилия. Не искам да говоря за това, ясно ли е? Трябваше да й кажа. Знам и не съм ядосан заради това. Не искам да правиш опити да ме разубедиш да си тръгна, разбрали? Тя не отговори. После с нея посветихме още около половин час на упражнения. Работехме в почти пълно мълчание и можех да размишлявам върху казаното от душа. Бях си спомнил Васкес червената рука и уверенията му, че вече не е заразен. Той беше най-вероятният източник на вируса, но не можех да изключа и възможността да съм го хванал на моста, в близост до събрани на едно място толкова много последователи на сектата на Осман. Душа обаче бе пояснила, че става дума за по-безопасен щам. Може би имаше право. За сега единствените признаци бяха стигмата и двата съня. Не виждах Скай Осман на дневна светлина, нито го сънувах в будно състояние. Не бях обсебен от него, не изпитвах желание да се ограждам с всевъзможни неща, свързани с неговото време и живот. Не ме обземаше религиозно благоговение само като си помислех за него. Той си оставаше онова, което винаги е бил за мен. Историческа фигура, човек, извършил нещо ужасно, заради което бе наказан ужасно, но не можехме да го забравим лесно, защото ни бе подарил бял свят. Съществуваха и по-стари исторически фигури с нееднозначна репутация, чието дела бяха отсветени с също толкова мръсни нюанси на сивото. Надали щях да започна да боготворя Осман, само защото сънувах откъси от живота му, докато спях. Бях достатъчно силен, за да не го допусна. Не разбирам защо бързаш толкова да ни напуснеш, Амилия прибра от челото потните си коси, щом седнахме да отдъхнем. Пътувал си до тук цели 15 години, какво тогава са още няколко седмици. Вероятно просто не съм от търпеливите, Амилия. Тя ме изгледа скептично, затова се постарах да й дам някакво обяснение. Виж, тези 15 години все едно не са се случили с мен, струва ми се, че се качих на кораба едва вчера. Но това не променя същността на нещата, няма да има кой знае каква разлика, ако пристигнеш една-две седмици по-късно. Само дето ще има, помислих си аз. И то огромна. Но нямаше как да й кажа цялата истина. Единствената ми възможност беше да й отговарям най-непринудено. Всъщност.
Има достатъчно основателна причина да си тръгна от тук колкото се може по-скоро. Няма как да си го разбрала от твоята документация, но си спомних, че съм пътувал с друг човек, който трябва вече също да е размразен. Възможно е, ако другият се е качил на кораба преди теб. Така мисля. Но нищо чудно изобщо да не е минавал през приюта, ако не е имал осложнения. Името му е Ревич. Тя като че ли се изненада, но без да заподозре нещо. Спомням си един човек с това име. Наистина мина от тук. Арджан Тревич, нали? Усмихнах се. Точно така. Това е той. 8. Арджан Тревич. Някога сигурно не е означавал нищо за мен, но сега ми се струваше невероятно. Прекалено дълго време неговото име, неговото съществуване, беше определящ факт в моя свят. Но помнех добре кога съм го чул за първи път. Беше през онази нощ в къщата на влечугите, когато учих Гита да борави с оръжие. Сетих се за това, докато обучавах Амилия да се отбранява от брат Алексей. Дворецът на Кауела на края на небето беше дълга сграда в формата на буквата Н, ограден от всички страни от гъста джунгла. От покрива на двореца се издигаше още един етаж в същата форма, но с по-малки размери, защото долният бе заобиколен с тераса от всички страни. Стотината метра разчистена от дървета земя около къщата на влечугите можеше да се види оттам само ако застанеш на стената, ограждаща терасата. Издигащата се тъмна джунгла като че ли всеки момент щеше да се стовари върху стената на терасата, подобна на огромна зелена вълна. Нощем джунглата беше черен безкрай, лишена от какъвто и да е цвят, изпълнена с непознати звуци от хилядите форми на живот. На стотици километри наоколо нямаше друго място, населено с човешки същества. Нощта, през която обучавах Гита, беше необичайно светла, небето беше осеяно с звезди от върховете на дърветата до зенита. Краят на небето нямаше големи луни, но терасата беше осветена от множество факли, поставени в устите на статуи на златни горски нимфи, качени върху пиедестали около стените. Кауела беше маниак на тема лов. Имаше амбицията да улови почти възрастна хамадриада вместо единствения незрял екземпляр, който бе успял да хване миналата година и който сега живееше дълбоко под къщата на влечугите. Когато отидох на този лов, от дълго време не бях работил за него. Тогава за първи път видях съпругата му. Един-два пъти тя бе стреляла с ловните пушки на мъжа си, но по всичко личеше, че за първи път докосва оръжие. Кауела ме помоли да й дам някой и друг урок по стрелба. Макар да напредваше, всичко показваше, че от Гита никога няма да излезе първокласен стрелец. Но това явно не беше от значение, тя нямаше интерес към лова и, макар да понесе пътуването с спокоен стоицизъм, не споделяше първичния ентусиазъм на Кауела към убиването. Скоро дори той си даде сметка, че само си губи времето, като опитва да я превърне в ловец. Но въпреки това искаше да се научи да борави с оръжие, поне с нещо по-малко, предназначено за самозащита. Защо? Попитах аз. Нали наемаш хора като мен, за да могат хора като Гита да не се притесняват за своята безопасност. Тогава бяхме сами в един от празните вивариуми. Защото имам врагове, Танър. Ти си добър, както и хората под твое ръководство. Но никой не е безгрешен. Не е изключено някой убиец да пробие защитата ни. Да, съгласих се аз. Но ако е толкова добър, тогава ще може да убие който и да е от вас, без дори да си дадете сметка за ставащото. Някой толкова добър, колкото си ти ли, Танър? Видях в мислите си защитата, която бях разположил около и в къщата на влечугите. Не, отвърнах аз. Трябва да е адски по-добър от мен, Кауела. И има ли такива хора? Винаги се намира някой по-добър. Въпросът е само дали има кой да плати за неговите услуги. Той постави длан върху една от празните кутии за земноводни. В такъв случай тя се нуждае от това повече от всякога. Много по-добре е да имаш, отколкото да нямаш никакъв шанс да се защитиш. Трябваше да се съглася, че в това има известна логика. Ще й покажа, тогава. Ако настояваш. Защо го правиш толкова неохотно? Оръжието е опасно нещо. Кауела се усмихна на слабата жълтеникава светлина, излъчвана от тръбичките в празните кутии. Такава е идеята, струва ми се. Започнахме скоро след това. Гита учеше охотно, но съвсем не усвояваше така бързо, както Амилия.
което нямаше нищо общо с интелигентността й, дължеше се на слабост в координацията рука-око, която никога нямаше да се прояви, ако съпругът ти не бе настоял да започне да взема тези уроци. Не искам да кажа, че беше безнадежден случай, но Амилия можеше да усвои за един час онова, на което Гита посвещаваше цял ден и то само, за да го овладее на най-основно ниво. Ако това бе някой от войниците, които някога обучавах, никога нямаше да бъда принуден да изтърпя цялата тази история. Просто някой друг щеше да бъде натоварен с задачата да намери нещо по-подходящо за нейните умения, например, разузнаване и т.н. Но Кауела искаше Гита да се научи да използва оръжие. И аз следвах неговите нареждания. Не представляваше проблем за мен. От Кауела зависеше как и за какво щеше да ме използва. А да прекарвам времето с Гита съвсем не беше сред най-тежките задължения. Съпругата на Кауела беше прекрасна жена, поразителна красавица с северняшки происход, с високи скули, гъвкава и подвижна, с мускулатура на танцорка. Не я бях докосвал преди този урок по стрелба, почти не бях имал основателна причина да разговарям с нея, макар доста често да имах фантазии, свързани с нея. Сега, всеки път, когато трябваше да коригирам позата и с лек натиск по рамото, ръката или кръста, усещах как сърцето ми затуптява смехотворно. Стараех се да говоря толкова тихо и спокойно, колкото го изискваше според мен ситуацията, но винаги ми се струваше, че се получава доста напрегнато. Дори да забелязваше нещо странно в моето поведение, Гита не го показваше. Вниманието ѝ бе съсредоточено неизменно върху урока. В тази част на терасата бях инсталирал полеви генератор на радиочастоти, свързан с специалните очила на Гита. Това бе стандартна военно-тренировъчна екипировка, част от огромното количество откраднато или купено на черния пазар оборудване, което Кауела бе натрупал с годините. В очилата щяха да се появяват призраци и да изглеждат така, сякаш се движат из терасата. Не всеки от тях щеше да е враждебно настроен, но Гита щеше да разполага само с част от секундата, за да реши по кого да стреля. Беше наистина шега. Само един невероятно умел убиец имаше шанс да проникне в къщата на влечугите и ако това станеше, определено нямаше да даде на Гита тези безценни мигове, за да вземе решение. Но след петия урок тя вече се справяше не чак толкова зле. Поне насочваше оръжието си и стреляше срещу когото трябва в 90% от случаите. За сега процентът от грешки беше приемлив. Надявах се никога да не се окажа тази нещастна жертва от десетимата, които не са имали намерение да я убиват. Гита доста рядко улучваше своите мишени. Не използвахме лъчево оръжие, защото това, до което имахме достъп, беше прекалено обемисто за самозащита. В името на безопасността можех да програмирам оръжието и да стреля само когато и тя, и аз сме извън неговия обсек, да не говорим за безценните статуи на дървесни нимфи на Кауела. Но ми се струваше, че тогава уроците ни щяха да изгубят всякаква автентичност и от тях нямаше да има полза. Вместо това, заредих оръжието с умни амуниции, всеки патрон имаше вграден процесор, настроен към същото тренировъчно съоръжение, което бе свързано и с очилата на Гита. Процесорът контролираше миниатюрни газови струйки, които щяха да изместят траекторията на куршума в случай на опасност. При прекалено остър ъгъл на отклонение куршумът щеше да се само разруши и да се превърне в бързо движещ се облак от метална пара, не съвсем безвреден, но безкрайно по-безопасен от куршума с малък калибър, ако се случеше да се насочи към нечие лице. Как се справям? Попита Гита, когато спряхме, за да презаряди оръжието й. Улучваш все по-често. И се цели по-ниско, в гърдите, не в главата. Защо в гърдите? Съпругът ми каза, че можеш да убиеш човек с един единствен изстрел в главата, Танър. Аз имам по-голяма практика от вас. Но дали е вярно? Това, което говорят за теб, че когато стреляш по някого, се целя в конкретни области на мозъка, отговарящи за определени функции, довърших вместо нея аз. Не вярвай на всичко, което ти казват, Гита. Вероятно бих могъл да улуча едното полукълбо, но повече от това. Все пак не е никак лоша репутация. Може би. Но това е всичко. Ако говореха така за моя съпруг, той щеше да извлече максимална изгода от подобна репутация. Тя погледна внимателно към горния етаж на къщата. Но ти винаги представяш нещата по-незначителни. И затова на мен тези слухове ми се струват много по-правдоподобни.
Старая се да ги представям по-незначителни, защото не искам да ме помислиш за нещо, което не съм. Гита ме погледна. Не мисля, че има такава опасност, Танър. Мисля, че знам много добре кой си. Човек с чиста съвест, по една случайност работещ за друг човек, който обаче не спи спокойно нощем. Не може да се каже, че съвестта ми е чиста, повярвай ми. Трябва да видиш тази на Кауела. Тя ме погледна право в очите. Останахме така известно време, после аз сведох поглед към оръжието. Тя повиши глас с една октава. О, говорим за вълка, а той? Отново ли говорите за мен? Кауела бе слязал на терасата от горния етаж на сградата. Нещо проблесна в ръката му, чаша с коктейл. Е, не мога да ви виня за това, нали? Как вървят уроците? Мисля, че осъществяваме разумен напредък. О, не му вярвай, обади се Гита. Аз съм отчайващ случай, но Танър просто е достатъчно любезен, за да го каже. Нищо, което си заслужава, не е лесно, рекох аз. След това се обърнах към Кауела. Гита вече може да стреля и в повечето случаи да отличава приятеля от врага. Не е някакво особено постижение, но тя се постара истински и заслужава усилията й да бъдат признати. Но ако искаш вещо повече, вероятно няма да бъде лесно. Нищо не й пречи да продължава да учи. Ти си много добър учител. Той кимна към пистолета, в който току-що бях поставил нов пълнител. Хей, покажи онзи номер. Кой по-точно? Едва се сдържах да не избухна. Обикновено Кауела не си позволяваше да нарича номера уменията, които бях постигнал с толкова усилия. Той отпи от чашата си. Знаеш кой имам предвид? Добре, ще се постарая да отгадна. Програмирах отново оръжието, така че сега куршумите нямаше да бъдат отклонявани дори да се движат по потенциално опасна траектория. След като искаше номер, щеше да го получи. Най-често, когато стрелях с малокалибрено оръжие, заемах класическата поза за прицелване, леко разтворени за равновесие крака, оръжието в едната ръка, поддържана отдолу от другата, протегнати напред ръце на нивото на очите, здраво изпънати, за да се избегне ритането на оръжието, когато се стреля с патрони вместо с енергия. Хванах пистолета с едната си ръка на равнището на кръста, като стрелците от стари времена, използващи барабан с 6 патрона. Гледах надолу към пистолета, не през него, но бях практикувал тази поза достатъчно упорито, за да знам точно къде щеше да попадне куршумът. Натиснах спусъка и куршумът се заби в една от неговите статуи на хамадриади. Приближих се, за да огледам поражението. Златото на статуята се бе разляло като масло в резултат на попадението, но се бе разтекло симетрично около него, в формата на жълт лотос. Освен това бях изстрелил куршума така, че да улучи статуята с красива симетрия, математически центриран в челото на съществото, щеше да бъде между очите, ако очите не се намираха в челюстите. Много добре, обяви Кауела. Струва ми се. Имаш ли представа колко струва тази змия? По-малко, отколкото плащаш за моите услуги, отвърнах аз и побързах да програмирам оръжието в режим на безопасност, преди да съм забравил. Той се вгледа за момент в улучената статуя, после поклати глава и се позасмя. Вероятно си прав. Штракна с пръсти към съпругата си. Добре, край на урока, Гита. С Танър трябва да поговорим по един въпрос, затова дойдох тук. Но ние едва започнахме. Ще има и други уроци. Нали не искаш да научиш всичко веднага? Не, помислих си аз. Надявах се това да не се случи никога, защото тогава нямаше да имам причина да бъда край нея. Опасна мисъл. Наистина ли възнамерявах да опитам нещо с нея, докато Кауела се намира в съседното помещение в къщата на влечугите? Звучеше налудничаво и защото до тази вечер Гита никога и с нищо не бе намеквала, че на свой ред се чувстваше привлечена от мен. Но някои от нещата, които каза, ме накараха да започна да си задавам въпроси. Може би просто вече се чувстваше самотна тук, сред джунглата. Дитерлинг се появи зад Кауела и придружи Гита обратно в сградата, докато друг от хората разглоби полевия генератор. С Кауела тръгнахме към стената, ограждаща терасата. Въздухът беше топъл и лепкав от влага, не се долавяше и намек за ветрец. През деня ставаше почти непоносимо влажно. Нищо подобно на чудесния крайбрежен климат на Нуева Икике, където бях прекарал детството си. Високата широкоплещеста фигура на Кауела бе скрита под черно кимоно, нашарено с делфини. Вървеше бос по орнаментираните плочки.
Имаше широко лице с изражение на недоволство около устните, както ми се бе струвало винаги. Приличаше на човек, неспособен да приеме достойно поражението. Гъстата му черна коса беше прибрана назад от челото, образувайки лъскави бразди, които изглеждаха златисти на светлината на хамадрядите. Той прокара пръст по повредената статуя, после се наведе, за да вдигне от пода няколко златни люспи. Те бяха тънки като листи, подобни на фолиото, използвано някога за украсяване на свещените текстове. Потърка ги тъжно между пръстите си и опита да ги намести обратно в раната на статуята. Змията бе изобразена увита около своето дърво, в последната фаза на подвижност, преди фазата на сливане с него. Съжалявам за повредата, промълвих аз. Но ти поиска някаква демонстрация. Кауела поклати глава. Няма значение, мазето ми е пълно с тях. Може дори да я оставя така, като характерна особеност. Все трябва да струва нещо, а? Тук той понижи глас. Танър, хрумна ми нещо. Имам нужда от теб тази вечер. Тази вечер. Беше доста късно, но при него нямаше определени часове за нищо. Какво си намислил, сред нощен лъв ли? В настроение съм за такова нещо, но не става дума за това. Чакаме посетители. Трябва да отидем да ги посрещнем. Искам да ме закараш до там. Отговорих едва след като размислих внимателно. За какви посетители става дума? Той погали почти любовно пронизаната глава на хамадриадата. Не за обичайния вид. Пътувахме вече половин час, откакто бяхме тръгнали от къщата на влечугите. Кауела отиде само да се преоблече, сложи панталони и риза в цвят каки и върху тях наметна кожено ловджийско яке, щедро снабдено жобове. Известно време се движихме между изоставените, омотани слияни сгради край къщата на влечугите, докато открия стария път. Само след още няколко месеца това пътуване нямаше да може да се осъществи, защото джунглата лекуваше бавно срязаната през сърцето и рана. Някога къщата на влечугите и местността около нея е била зоологическа градина, изградена през един от изпълнените с надежда периоди на прекратяване на огъня. Въпросният период бе продължил само около едно десетилетие, тогава явно им се бе струвало, че има голям шанс мирът най-после да е настъпил, достатъчно време, за да бъде построено нещо толкова ненужно във военно отношение като зоопарк. Идеята била земни и местни животни да живеят при подобни условия и така да се подчертаят подобията и разликите между земята и края на небето. Но така и не бяха успели да го довършат и сега единствената му напълно оцеляла част беше къщата на влечугите, превърната от Кауела в лична резиденция. Тя му вършеше добра работа, беше изолирана и лесно можеше да се превърне в малка крепост. Имаше амбиция да напълни вивариума в мазето с частна колекция от пленени животни, на първо място с почти достигнала пълно съзряване хамадрида, която все още не беше ловил. Плененият младок вече бе придобил внушителни размери. Кауела щеше да има нужда от ново мазе за едно голямо животно, без да се отчитат новите умения, необходими за грижите за създание с коренно различна биохимия от тази в една по-ранна фаза. Къщата вече бе пълна с кожите, зъбите и костите на животни, които бе донесъл като ловни трофеи. Той не обичаше живите неща и единствената причина да иска живи екземпляри бе, че така щеше да впечатлява своите посетители повече, защото захващането им се искаше по-голямо майсторство. Лиани и клони удряха бронята на колата, докато се движехме по пътя, ревът на двигателите прогонваше всяка друга жива твар на мили от тук. Разкажи ми за тези посетители, подех аз, микрофонът на гърлото ми предаваше думите ми на Кауела през слушалките на главата му. Скоро ще ги видиш. Те ли предложиха да се срещнем на тази поляна? Не, идеята беше моя. И те знаят коя поляна имаш предвид. Не е необходимо. Той кимна нагоре. Рискувах да хвърля един поглед към горския балдахин и когато той изтъня за момент, разкривайки небето, видях над нас нещо болезнено ярко, като триъгълен клин, изрязан в небесната твърд. Следват ни, откакто тръгнахме от къщата. Това не е местен самолет, заявих аз. Това не е самолет, Танър. Космически кораб е. Стигнахме на поляната след едночасово пътуване из гъстата гора. Очевидно тя се бе образувала, след като нещо бе изгорило дърветата преди няколко години, вероятно доста разрушителен снаряд. Нищо чудно даже да е бил предназначен за къщата на влечугите. Предположението звучеше доста правдоподобно, понеже Кауела имаше предостатъчно врагове.
За щастие повечето от тях нямаха представа къде живее. Сега поляната започваше да прораства отново, но земята бе все още достатъчно равна, за да може да послужи за приземяване. Космическият кораб спря над нас, безмълвен като прилеп. Беше с формата на буквата Делта и сега, след като се бе спуснал по-ниско, видях, че долната му повърхност е покрита с хиляди ослепително ярки топлинни елементи. Беше широк 50 метра, колкото половината ширина на поляната. Усетих първата топлинна вълна и после, почти на границата на слуха, нискочестотно бръмчене. Джунглата около нас потъна в тишина. Делтоидът слезе още по-ниско, три вглъбнати полусфери, грациозно нагънати в горните точки. Вече се намираше между короните на дърветата. Излъчващата се от него горещина ме караше да се потя. Протегнах длан, за да предпазя очи от яркото като слънце сияние. Тогава ослепителният блясък бе заменен с смътно, керамидено червено сияние, а летателният апарат измина последните няколко метра до земята под влияние на собствената си тежест и се приземи върху полусферите, които омекотиха удара с мускулоподобна плавност и гъвкавост. След няколко секунди тишина от предната му част до земята, като дълъг език, се плъзна сгъваема стълбичка. Синкаво-бялото сияние, излязло от вратата в горната му част, придаде ярки очертания на околните растения. С периферното си зрение видях как разни същества побързаха да се шмугнат в съседните гъсталаци. Две издължени, източени фигури пристъпиха на светлината в горната част на стълбичката. Кауела тръгна пред мен към летателния апарат. «Ще се качваш ли в това нещо?» Той погледна назад. Силуетът му се очертаваше, тъмен на фона на светлината. «Дяволски си прав. И искам ти да дойдеш с мен. Никога до сега не съм имал вземане-даване с ултри. Е, сега ти се предоставя тази велика възможност». Излязох от колата и го последвах. Носех пистолет, но беше абсурдно дори да го държа, затова го върнах в кобура на колана си и не го докоснах повече, докато не се върнахме. Двамата ултри на върха на стълбата чакаха безмълвно, застанали в леко отекчени пози, единият облегнат на рамката на вратата. Някъде по средата на разстоянието до кораба, Кауела коленичи и заопипва земята, като отделяше в страни тревата. Погледнах надолу и ми се стори, че видях нещо като лист очукан метал, но нямах време да мисля какво би могло да бъде, защото в този момент Кауела ме призова. Хайде! Те не са известни с особено търпение. Даже не знаех, че в орбита има кораб на ултрите, казах аз, като се стараех да говоря тихо. Малцина го знаят. Той заискачва стълбата. За сега предпочитат да бъдат инкогнито, за да въртят бизнес, който би бил невъзможен, ако всички знаят, че са тук. Ултрите се оказаха мъж и жена. И двамата бяха много слаби, подобните им на скелети фигури бяха затворени сред поддържаща апаратура и протези. И двамата бяха бледи и с високи скули, с черни устни и като че ли очертани смоли в очи, което им придаваше кукленски вид, дори в някои моменти напомняха трупове. Тъмните им коси бяха грижливо подредени на стегнати кичури и напомняха гнездо с пепелянки. Ръцете на мъжа представляваха опушено стъкло, инкрустирано с светещи машинки и пулсиращи захранващи линии, а жената имаше продълговата дупка насред корема. «Не позволявай да те впечатлят силно», прошепна Кауела. «Това е част от бизнес техниката им. Готов съм да се обзаложа, че капитанът е изпратил най-странните си екземпляри, единствено, за да ни смути. В такъв случай се е справил наистина добре. Можеш да ми имаш доверие, тъй като не за първи път имам работа с ултри. В действителност те са като котенца». Продължавахме да изкачваме стълбата. Жената се беше облегнала на рамката на вратата и ни оглеждаше с безстрастно присвити устни. «Ти ли си Кауела?» попита тя. «Да, а този е Танър. Танър идва с мен. Това не подлежи на преговори». Тя ме огледа. «Въоръжен си?» «Да», отвърнах аз, съвсем леко изнервен от факта, че бе видяла оръжието през дрехите ми. «Да не искаш да кажеш, че ти не си? Ние имаме собствени средства. Качвайте се на борда». Пистолетът не представлява ли проблем? Самодоволната усмивка бе първата проява на емоции, която виждах. «Не, сериозно казано, не смятам. Щом влязохме, прибраха стълбата и затвориха вратата. Обстановката вътре бе студена, почти болнична, бяхме заобиколени от бледи пастелни цветове и лъскави машинари.
Там ни очакваха още двама утри, отпуснати в две огромни командни седелки и почти скрити под всевъзможни екрани, дисплеи и деликатни ръчки и лостове. Двамата пилоти бяха голи, с пурпурна кожа и невероятно сръчни пръсти. И техните коси бяха фризирани на същите кичури като първите двама, само че бяха още по-многобройни. Жената с дупката в корема каза: «Издигни кораба плавно и незабележимо, Пелегрино. Не искаме после гостите ни да говорят лоши неща по наш адрес». Обърнах глава към Кауела и изрекох само с устни: «Отлитаме ли?» Той кимна. «Наслаждавай се, Танър. Аз поне точно това и ще направя. Говори се, че не след дълго няма да бъда в състояние да напускам повърхността, дори утрите няма да искат да ме докосват». Поканиха ни да седнем в две свободни кресла. Корабът се издигна почти веднага, щом закопчахме предпазните си колани. През многобройните прозрачни участъци по стените виждах как поляната остава все по-далече под нас, докато най-накрая заприлича на отпечатък от нечия стъпка, окъпан в светлина. Някъде почти на хоризонта се мържелееше светла точица, трябва да беше къщата на влечугите. Останалата част от джунглата напомняше тъмно-черен океан. «Защо избра тази поляна за нашата среща?» попита жената. «Щяхте да изглеждате доста глупаво, ако бяхте кацнали на върха на някое дърво». «Нямам предвид това. Можехме да си направим площадка за приземяване почти без никакви усилия. Но тази полянка е от особено значение за теб, нали?» Гласът ти звучеше така, сякаш разискваният въпрос нямаше почти никакво значение за нея. «Сканирахме я, когато наближихме. На нея е заровено нещо кухо, с прави стени. Нещо като помещение, пълно с машини. Всички имаме своите малки тайни», отвърна Кауела. Жената го изгледа внимателно, после махна с ръка, показвайки, че е приключила с този въпрос. Тогава корабът се устреми рязко нагоре и подемната мощ ме прикова на мястото ми. Стоически се стараех да не издавам дискомфорта си, но не виждах нищо приятно. Утрите явно се чувстваха съвсем добре и разменяха почти беззвучно изрази на техническия си жаргон, свързан с скоростта на въздуха и векторите на изкачване. Двамата ни посрещачи също бяха потънали в своите футюйли, от които излизаха дебели сребристи тръбички, те уж трябваше да подпомагат процеса на дишане и на кръвообращение в телата им в фазата на издигане. Излязохме от атмосферата на планетата и продължихме да се изкачваме. Междувременно бяхме излезли на тази страна, където беше ден. Краят на небето изглеждаше синьо-зелен и крехък, измамно спокоен, така, както вероятно бе изглеждал и в деня, когато Сантьяго бе навлязъл за първи път в неговата орбита. От тук не се забелязваха абсолютно никакви признаци за война. Но само докато зърнах на хоризонта тънките черни следи от горящите петролни полета. За първи път виждах подобна гледка. Никога досега не бях излизал в космоса. «Насочваме се към Орвието», обяви пилотът, когато бяха нарекли Пелегрино. Флагманският кораб скоро се появи пред нас, тъмен и масивен като спящ вулкан, майсторски изваян конус, дълъг 4 км. Лайтхъгър, така утрите наричаха своите кораби, способни да порят безкрая с незначително по-ниска от светлинната скорост. Трудно беше да не се впечатлиш. Механизмите, благодарение на които се движеше този кораб, бяха дело на по-напреднали технологии от тези, които ми се бе удавало да видя на края на небето, по-напреднали дори от всичко, което бих могъл да си представя. Утрите вероятно гледаха на нашата планета като на експериментална лаборатория по социоинженерство, времева капсула, съхраняваща доста несъвършени морално остарели с по 3-4 века технологии и идеологии. За всичко това, разбира се, не бяхме виновни единствено ние. Когато флотилията потеглила от Меркурий в края на 21 век, технологиите на борда на корабите били най-модерното, което можело да се предложи тогава. На тях им бил необходим век и половина, докато допълзят до системата Лебед. Междувременно в Слънчевата система технологиите продължавали да се развиват все по-бурно, но на борда на корабите те останали в състояние на стаза. По времето, когато се приземили, другите светове вече били разработили възможности да се пътува в космоса с близка до светлинната скорост, в резултат на което цялото ни пътуване заприличало на патетично наказание, което сме си наложили сами. Накрая на Земята бързоходните кораби носеха богата технологична информация, с помощта на която бихме могли много бързо да настигнем останалите светове, стига да пожелаем. Но по това време войната вече бе избухнала.
Знаехме какво може да се постигне, но не разполагахме нито с време, нито с средства, за да повторим вече осъщественото на други места или да купим готови чудеса от пристигащите търговци. Нещо се купуваше само ако имаше непосредствена заплаха от военно приложение, но дори това едва не ни причиняваше банкрут. Затова подводехме вековни войни с пехота, танкове, бойни джетове, химически бомби и недоделани атомни оръжия, и само в съвсем редки случаи се издигахме до такива главозамайващи висоти като действащо на принципа на елементарните частици или на нанотехнологиите оръжие. Нищо чудно, че утрите се отнасяха към нас с зле прикрито презрение. В сравнение с тях ние бяхме диваци и най-неприятното от всичко бе, че си давахме много добре сметка за този факт и бяхме съгласни с него. Кацнахме в Орвието. Вътрешността му приличаше на по-голям вариант на совалката, звиещи се коридори в пастелни цветове, силно миришещи на антисептична чистота. Утрите постигаха желаната гравитация посредством въртящи се около оста си части, намиращи се в корпуса на кораба. Тя беше малко по-голяма, отколкото на края на небето, но ефектът не беше по-неприятен, отколкото този, когато вървиш с тежка раница. Лайтхъгърът пренасяше и пасажери за тази цел бе снабден с хиляди криокамери. Някои от тях вече се бяха качили на борда, напълно будни аристократи, които се оплакваха громогласно от проявяваното към тях отношение. На утрите изглежда не им пукаше. Аристократите несъмнено бяха платили скъпо и прескъпо за привилегията да отпътуват с Орвието до следващата му спирка, но за тях те си оставаха диваци, просто сравнително по-чисти и по-богати. Въведоха ни при капитана. Той седеше на огромен трон, окачен на многоставно рамо, за да може да се придвижва из обширното триизмерно пространство на мостика. Други висши членове на екипажа се движеха на подобни кресла, като ни отбягваха грижливо, щом влязохме. Те следяха различните дисплеи по стените, на които бяха изобразени сложни схеми. С Кауела стояхме на леко издигаща се над пода пътека с ниски перила, стигаща до средата на моста. Мистър Кауела, каза мъжът на трона. Добре дошли на моя кораб. Аз съм капитан Орканя. Капитан Орканя беше почти толкова впечатляващ, колкото и неговият кораб. Беше облечен от главата до петите в лъскава черна кожа, с високи до коленете ботуши с остри носове. Ръцете, чието преплетени пръсти бе поставил под брадичката си, имаха черни ръкавици. За разлика от своя екипаж, той бе напълно плешив, без нито един косъм по главата. Гладкото му, без каквито и да било отличителни черти лице, можеше да мине за лице на дете. Или на мъртвец. Гласът му беше тънък, почти женски. А вие сте? Кимна към мене той. Танър Мирабел, поясни Кауела, преди да успея да отговоря. Специалистът по личната ми охрана. Където отивам аз, отива и Танър. Този въпрос не подлежи на разискване. Да, досетих се. Орканя погледна разсеяно към нещо във въздуха, което виждаше само той. Танър Мирабел? Да. Виждам, че някога сте били войник. Преди да постъпите на служба при Кауела. Отговорете ми честно, напълно ли сте лишен от какъвто и да е морал, Мирабел, или просто нямате представа за какъв човек работите? Отново отговори Кауела. Не е негова работа да си губи съня заради това, Орканя. Но дали изобщо щеше да го изгуби, ако знаеше? Капитанът отново се вгледа в мен, но изражението му не издаваше нищо. Нищо чудно да разговаряхме с марионетка, ръководена от безтелесен интелект, действащ по компютърната мрежа на кораба. Кажете ми, Мирабел, имате ли представа, че човекът, за когото работите, е обявен за военен престъпник от някои организации? Само от лицемерите, щастливи да купуват оръжие от него, стига да не продава на никой друг. Моралното бойно поле е за предпочитане пред физическото, Кауела използва една от любимите си фрази. Но ти не само продаваш оръжие, продължи Орканя. Той като че ли отново гледаше нещо, скрито от нас. Ти крадеш и убиваш заради него. Има неопровержими доказателства за участието ти в най-малко 30 убийства, все свързани с черния пазар на оръжие. В три случая си отговорен за препродаването на оръжие, обявено за излязло от употреба при подписването на мирни споразумения. Индиректно може да се докаже, че си удължил, дори разпалил отново, 4-5 местни териториални диспута, които всеки момент е трябвало да бъдат преустановени. Десетки хиляди живота са изгубени заради твоите действия. Кауела понечи да протестира, но капитанът не беше свършил.
Ти си от хората, които се ръководят единствено от своите печалби, напълно лишени от какъвто и да е морал или основно усещане за добро и зло. И си като омагьосан от влечугите. Може би защото в тях виждаш собственото си отражение, а по сърце си безкрайно щеславен. Орканя се поглади по брадичката и си позволи да се усмихне слабо. С две думи, в много отношения си същият като мен. Човек, с когото ми се струва, че мога да правя бизнес. Отново премести погледа си върху мен. Но кажи ми, Мирабел, защо работиш за него? Не видях нищо в историята ти, което да подсказва, че имаш нещо общо с твоя работодател. Той ми плаща. Това ли е всичко? Никога не е искал от мен да направя нещо, което не бих направил. Аз съм специалистът му по охраната. Пазя него и хората около него. Ранявали са ме заради него. С лазерни оръжия. Понякога уговарям сделки и се срещам с потенциални нови доставчици. Тази работа също е опасна. Но не ме интересува какво ще стане с оръжието, след като смени собственика си. Ме. Докосна с крайчето на кутрето ъгълчето на устата си. А може би трябва. Обърнах се към Кауела. Тази среща има ли конкретна цел? Да, както винаги, сопна се Орканя. Търговия, разбира се, досадни човече. Защо иначе, според теб, бих рискувал да заразя кораба си с планетарна мръсотия? Значи все пак това беше бизнес среща. Какво продавате? Попитах аз. О, обичайното, оръжие. Това е единственото, което иска от нас твоят господар. Обичайното отношение на местните жители. Моите търговски съдружници предлагат, не знам вече за кой път на планетата, достъп до техниките за удължаване на живота, използвани от другите светове, но предложението се отклонява в полза на мрачните стоки, свързани с войната. Защото цената, която искате за техниките за удължаване на живота, ще предизвика банкрута на половината полуостров, пресече го Кауела. Тя се оказа сериозно перо и за мен. Но не толкова сериозно, колкото смъртта, промълви замислено Орканя. Но това си е твоето погребение. Искам обаче да ти кажа едно нещо, каквото и да ти дадем, грижи се за него. Би било голям мал шанс да попадне отново не където трябва. Кауела въздъхна. Не съм виновен аз, ако терористите ограбват моите клиенти. Инцидентът, за който говореше, се бе случил преди около месец. Дори сега той се обсъждаше от хората, които знаеха нещо за мрежата, обслужваща черния пазар на края на небето. Бях уговорил сделката с една законна, спазваща правилата военна фракция. Размяната бе осъществена чрез сложна комбинация от подставени лица с цели източникът на оръжието да бъде прикрит. Аз ръководих и размяната, направена на една поляна, подобна на поляната, на която се бяхме срещнали сутринта. И участието ми приключи до тук. Но някой бе подшушнал на не толкова легитимни фракции за трансфера на оръжие и те бяха нападнали от засада представителите на първата фракция, докато се прибирала след осъществяването на сделката. Кауела нарече новата фракция терористи, но така правеше прекалено голяма разлика между едните и другите. При една война, когато правилата на ангажираност и определението за престъпност се променяха всяка седмица, онова, което отличаваше по-легитимната от по-малко легитимната фракция често беше само качеството на правните съвети, получавани от първата. Съюзниците непрестанно се променяха, миналите действия се редактираха отново и отново, за да се хвърли ревизионистка светлина върху участвалите в тях. Вярно бе, че сега много наблюдатели гледаха на Кауела като на военен престъпник. Не беше изключено след един век да започнат да го славят като герой. А мен, като негов доверен оръженосец. И по-странни неща се бяха случвали. Много трудно щеше да бъде обаче да се види тази терористична атака в друга освен в отрицателна светлина. По-малко от седмица след нея бяха използвали част от откраднатото оръжие за изтребването на почти цяло аристократично семейство в Нуева Сантьяго. Не си спомням името на семейството. Рейвич или нещо подобно, отвърна Кауела. Но чуй, тези терористи са истински животни, съгласен съм. Ако можех, щях да ги одера и да направя от кожата им тапети, а от костите – мебели. Но това не означава, че преливам от симпатия към клана Рейвич. Били са достатъчно богати, за да се измъкнат от тук. Цялата планета е скапана. Имали са възможност да избират от цяла галактика, ако са искали да живеят другаде.
Разполагаме с информация, която сигурно ще те заинтригува, рече капитанът. Най-младият оцелял син, Арджан Трейвич, се е заклел да отмъсти. Заклел се е да отмъсти. Какво е това, пиеса на морално-етични теми? Кауела протегна напред ръка. Хей, виж, разтреперих се. Това не означава нищо, обадих се аз. Ако смятах, че си заслужава да те притеснявам, вече щях да съм те уведомил. Това именно е едно от нещата, за които ми плащаш, за да не се тревожиш заради всеки побъркан, който ти има зъб. Но ние не смятаме, че човекът е побъркан, както казваш. Орканя огледа скритата си в ръкавицата длани и започна да си опъва пръстите един по един, докато изпукат. Според нашето разузнаване господинът се е снабдил с оръжие от милицията, избила семейството му. Въоръжение с тежки частици, подходящо за атака срещу укрепление. И проучванията ни показват, че все още действа. Ултрата направи пауза, преди да добави почти нехайно, може да ти се стори забавно да научиш, че се придвижват на юг по полуострова, към къщата на влечугите. Дай координатите на позицията им на мен, рекох аз. Ще се срещна с хлапето, за да разбера какво иска. Възможно е да иска да купи още оръжие, нищо чудно да не е разбрало, че ти си доставчикът. Да, измърмори Кауела. Аз правя сделки и с скъпи вина. Забрави го, Танър. Мислиш ли, че ще имам нужда от човек като теб, за да се справя с въшлю като Рейвич? Такой изпраща професионалист срещу аматьор. А после се обърна към Орканя. Значи казваш, че се придвижвал навътре. Докъде е стигнал? Тази информация, разбира се, може да бъде доставена. Шибан кръвопиец. За момент лицето му остана безизразно, после той се усмихна и посочи Ултрата. Харесвам те, наистина те харесвам. Ти си истинска пиявица. Кажи си цената. Не ми е нужно да знам точно къде се намира. Дай ми местоположението му с точност до няколко километра. Иначе просто няма да е забавно, нали? Какво, по дяволите, си мислиш? Думите изскочиха от устата ми, преди да успея да ги цензурирам. Рейвич може да е неопитен, но това не означава, че не е опасен. Особено ако разполага с оръжието, което милицията е използвала срещу семейството му. В такъв случай ще се порадваме на истински спорт. Истинско сафари. И токувиш междувременно хванем хамадриада. Ти обичаш спорта, промълви разбиращо капитанът. Тогава схванах какво става. Ако нямаше такава публика, Кауела никога не би реагирал по този начин. В къщата на влечугите, сам, щеше да направи логичното, щеше да нареди на мен или някой от моите хора да отстрани Рейвич без да се церемони, все едно че пуска казанчето на туалетната. Щеше да бъде под достоинството му да си хаби времето с някой като него. Но не трябваше да проявява слабост пред ултрите. Налагаше се да играе ролята на ловец. Когато всичко приключи, когато атаката ни срещу Рейвич се провали и Гита и Кауела бяха убити, а ние с Дитерлинг, ранени, едно нещо ми стана по-ясно от което и да било до сега в живота. Аз бях виновен за случилото се. С глупостта си аз позволих Гита да загине. Аз позволих да загине и Кауела. Смъртта на двамата бе свързана по ужасен начин. Рейвич, с ръце, окървавени от съпругата на мъжа, на когото всъщност се бе заклел да отмъсти, си бе тръгнал невредим. Трябва да си бе помислил, че Кауела също ще оцелее, раните му не изглеждаха толкова сериозни, както моите. Ако Кауела беше останал жив, Рейвич щеше да му причини максимално голяма болка за максимален период, една доста по-необичайна победа от обикновено примахване на врага. Според плана на Рейвич, Кауела трябваше да оплаква до края на живота си загубата на своята съпруга. Мъката от това трябваше да е неописуема. Мисля, че тя беше единственото живо същество в Вселената, което бе способен да обича. Но вместо това Рейвич я отне от мен. Сетих се как Кауела се бе изсмял на клетвата на Рейвич да си отмъсти. Винаги е съществувала съвсем тънка разграничителна линия между абсурда и рицарството. Но аз направих точно това, заклех се да посветя остатъка от живота си на отмъщението за Гита и да убие Рейвич. Ако тогава ми бяха казали, че ще трябва да умра, преди да причиня смъртта на Рейвич, сигурно щях да приема безмълвно това като част от сделката. Беше се измъкнал под носа ми в Нуева Валпарайсо. Тогава бях изправен пред вземането на много трудно решение, дали да се откажа да преследвам по-нататък Рейвич, или да продължа, дори това да означава да го последвам в друга система.
Но сега, от позицията на времето осъзнавах, че в крайна сметка то не се бе оказало чак толкова трудно. Не си спомням да имало някакви особени проблеми с мистер Ревич, каза Амилия. Имаше преходна амнезия, но не толкова тежка като твоята. Продължи само няколко часа и започна да възвръща спомените си. Душа искаше да остане, за да се погрижи за имплантите му, но той бързаше много. Така ли? Постарах се да изглеждам изненаден. Да. Един господ знае с какво го обидихме. Сигурен съм, че не сте го засегнали. Любопитен бях да разбера защо имплантите му се нуждаеха от специално внимание, но реших, че по-добре ще бъде да изчакам с този въпрос. Вероятно вече е в Йелоустоун или някъде наблизо. И ми се иска да го последвам веднага, без да се бавя. Няма да го оставя да се забавлява самя. Тя ме изгледа безстрастно. Приятели ли сте с него, Танър? Ами, нещо такова. Тогава спътници. Струва ми се, че това е най-точното определение. Разбирам. Лицето й беше олицетворение на безстрастното спокойствие, но си представях какво мисли. Ревич не бе споменал да е пътувал с някой друг и нашето приятелство, ако изобщо съществуваше, бе доста многозначно. Надявах се да ме изчака. Вероятно не е искал да товари лазарета и със своето присъствие, след като не се е нуждаел от специални грижи. Или пък все пак не се е бил отървал напълно от амнезията. Разбира се, бихме могли да опитаме да се свържем с него. Няма да е лесно, но правим всичко възможно да следим развитието на хората, които размразяваме за всеки случай, тъй като понякога не са изключени усложнения. И защото някои се отплащат на Айдълуайлд за гостоприемството, след като се установят в Йелоустоун, богати и осигурени, помислих си аз. Освен това те виждат в просяците средство, чрез което да влияят върху новодошлите. Но казах само. Не, много мило от ваша страна, но не е нужно. Мисля, че е най-добре да се срещна лично с него. Амилия ме изгледа внимателно, преди да отговори. В такъв случай сигурно ще искаш да узнаеш адреса му на повърхността. Кимнах. Наясно съм, че трябва да съблюдава известна поверителност, но... Ще бъде в Казъм Сити, заяви тя, сякаш дори самото назоваване на мястото беше ерес и олицетворение на най-ужасяващата деградация, която бе в състояние да си представи човек. Това е най-голямото ни селище и най-старото. Да, вече чух за Казъм Сити. А не би ли могла да стесниш малко обхвата? Правех всичко възможно гласът ми да не прозвучи саркастично. Ще ме улесниш, ако знам поне района. Не бих могла да ти помогна особено, той не ни каза точно къде отива. Но ми се струва, че е най-добре да започнеш от Канъпи. Канъпи ли? Никога не съм ходила там. Казват обаче, че не трябвало да се пропуска. Тръгнах си на следващия ден. Не си правех илюзии, че съм напълно здрав, но знаех, че ако изчакам още малко, шансовете ми да намеря дирите на Ревич ще бъдат сведени до нула. И макар някои части от паметта ми да не бяха напълно възстановени, разполагах с достатъчно спомени, за да си върша работата. Достатъчно, за да се заема с това, което ме чакаше. Върнах се в хижата, за да си събера нещата, документите, дрехите, които ми бяха дали, и частите на диамантения пистолет. Вниманието ми отново беше привлечено към нишата, която ме смути толкова много при моето събуждане. Спях в хижата и след това и, макар да не определях сънищата си като спокойни, образите и мислите, които ги изпълваха, бяха свързани с Скай Осман. Кръвта по чершафите ми всяка сутрин свидетелстваше за това. Но при всяко събуждане нещо в тази ниша продължаваше да ме вледенява, оставайки все така необяснимо. Размишлявах върху обяснението на душа за индоктриналния вирус и се питах, дали всъщност инфекцията не беше причина по някакъв начин за такава неоснователна фобия, може би генерираните от вируса структури се свързваха не с тези мозъчни центрове, с които трябва. Но същевременно изобщо не бях убеден, че двете неща бяха свързани по някакъв начин. Амилия дойде и ме придружи по дългата, виеща се пътека, която водеше към небето, изкачвайки се все по-високо и по-високо към единия връх на конусите. Наклонът беше много малък и се ходеше почти без усилие, но усещах еуфорична радост от намаляването на тежестта ми и съзнанието, че се отдалечавам по-малко с всяка следваща стъпка. Вървяхме така вече 10-15 минути, когато попитах. Вярно ли е това, за което намекна преди време, Амилия?
че някога си била една от нас. Имаш предвид пасажер ли? Да, но тогава бях още дете. Едва се бях научила да говоря. Корабът, който ни докара, беше повреден и бяха изгубили информацията за самоличността на повечето замразени хора. На всичкото отгоре бяха спирали и вземали пътници от различни системи, така че нямаше как да се разбере откъде съм. Искаш да кажеш, че не знаеш в кой свят си родена? О, имам известни догадки. Не, че ме интересува особено. Пътеката стана за момент по-стръмна и Амилия се съсредоточи върху изкачването, преди да продължи. Сега тук е моят свят, Танър. Това е благословено малко място, но ми се струва, че в никакъв случай не е лошо. Колко хора могат да кажат, че са видели всичко, което може да им предложи техният свят? Сигурно е доста скучно. Ни най-малко. Тя посочи напред към завоя. Този водопад не е бил винаги тук. О, а малко по-надолу някога имаше селце, но сега там направихме езеро. Непрекъснато става така. Все се налага да променяме пътеките, за да се справяме с ерозията. Всяка година трябва да запомням отново характерните особености на мястото. Имаме сезони и години, когато реколтата ни не расте така добре, както в други години. Някои години дори се получава пренасищане на пазара, ако е рекал Господ. И винаги има нещо за изследване. Разбира се, непрекъснато прииждат нови хора и някои от тях се присъединяват към ордена. Тя понижи глас. Слава Богу, не всички са като брат Алексей. Винаги има по някоя черна овца. Знам. И не би трябвало да говоря така. Но след като ме научи на онези неща, почти се надявам Алексей да направи нов опит. Разбирах как се бе чувствала. Съмнявам се, че ще опита, но определено не искам да съм на неговото място, ако все пак го направи. Ще бъда внимателна с него, не се притеснявай. Настъпи неловко мълчание, докато изкачвахме последното възвишение към края на конуса. Теглото ми вероятно бе паднало до една десета от това, което беше в хижата, но все още беше възможно да се ходи, само дето ми се струваше, че земята се оттегля при всяка стъпка. Отпред, дискретно закрита от горичката от безредно поникнали при ниската гравитация дървета, имаше армирана врата, извеждаща от камерата. Сериозно си решил да ни оставиш, нали? Промълви Амилия. Колкото по-скоро стигна в Казъм Сити, толкова по-добре. Съвсем няма да бъде това, което очакваш, Танър. Иска ми се да бе останал с нас още малко, само докато помогнем на организма ти да ускори. Не довърши мисълта си, най-накрая осъзнала, че нямаше да ме разубеди. Не се тревожи за мен, ще си възстановя цялата история. Усмихнах и се, но бях преизпълнен с омраза към себе си, задето бях принуден да я лъжа, макар да знаех, че няма друг начин. Благодаря ти за добрината, Амилия. За мен беше удоволствие, Танър. Всъщност. Огледах се, за да се убедя, че сме сами. Ще бъда щастлив, ако приемеш нещо от мен. Бръкнах в джоба на панталоните и измъкнах напълно сглобения пистолет с часовников механизъм. Вероятно би било най-добре да не ме питаш защо съм го взел. Мисля, че няма да спечеля кой знае какво, ако продължа да го нося и занапред. Аз не мисля, че трябва да взема това от теб, Танър. Притиснах го в дланта й. Тогава го конфискувай. Би трябвало да го направя, струва ми се. Работи ли? Кимнах, нямаше смисъл да навлизам в подробности. Ще ти бъде полезен, ако някога имаш сериозни проблеми. Амилия пое пистолета. Конфискувам го, това е. Разбирам. Тя протегна ръка и се ръкува с мен. Господ да те пази, Танър. Надявам се да намериш приятеля си. Обърнах се, преди да бе видяла лицето ми.